Много добра песен. Можеше да бутна малко колето да тествам. Една идея. Риба, идваш? Аре зло, брат. Сами... Хъпнахме 5 белтъка бързи. Generation X, Generation Kills. Чакам го това магари, Мартин. Паскал в леве. Аз Спитфайр. Но на мен ми даде един. Съм мютна, бе. Ох, Рибокис. Да ти го набия, Рибокис. Ще ти пратя негрите. Айде по-спокойно с тях, а? Да, ще пратя охраница, айде. Къде отиде Спитфайра, бе, брат? Няма го. Него. Но какъв скин ми даде, че ще повърна. То скин го имам от 90. Ай, на мен ми го даде, бе, сега последната кутия, стига, бе. Мозле, вижко нещо. Много-гален то скин. Бащи малумия скина, брат. Да, бе, Много като купеш батъл паса, нали, има дава един пак, дето има легендари вътре. Го по-хубаво да седа стоя, Ама дай този букук. Аз имам по-хубаво, бе. Кое е по-хубаво, кажи? Виждам ги легендари, те са трагедия всички. На този батъл пас последния е хубав. Аз имам Дяго, че е такова. един друг. Аз имам един друг. Ето има хубав, аз не съм играл, аз нямам нещо. Къде пък ще се го купа? Аре, газ. Кое е? Чакаме злобата, брат. Ето, човека трябва да смени и на ранкет. Айде. Айде, че съм с бронз и силвър в лобито. Само на минус сега. Аз знам на колко минус съм, то това е проблема, че при мен е по-зле. Що ти какво гол си коси, аз не видях. На гол 4 съм, там вече минус 45 точки в ръцете. Ето как играем, бе. Десно. Можем да играем как до платинум, вече не от платинум трябва да сме само в един ранг. Ясно. Най-много един ранг. Аз трябва да ги убием, Сега може да се играе с всички. Да, аз докато стигна платинум, вие ще сте голд. Не бойте се, смисъл, има време. Няма, Аз започвам на минус 50 точки, не знам зараз. Той сака да върни, то нали да връща
Да, и то те връща и... Навърни силвър едно на половината. Това на сплита ли? Не, къде мотни ще те връща не силвър едно в края, ам силвър едно на средата. Уникално. И е тежко. Да. Тия са малумни, бе. И нагоре, ако ти мотниш, ще са 450 точки. Его и то. Просто чиято. Айде, ти си нас. Минус 39 съм, айде. Айде, аз съм на минус 100. Директно скача. Това е Ето, истина. директно Инста. скача и това е Да, истината на едни корупки тука. Тук пада ми директно. Отивам при баба на село, аз къде. Да, иди. Иди, да видиш. виж при баба. Иди да видиш работа, брат. Айде, на 2 гранати и един атачмент паднах. Охо. Ало! Остана направо забил. Ало, лагва ли му? Охо, гледай. Гей коста. Ай, тя не риба, имам ли лапър, айде брат. Ай, чао. Айде, довиждане. Ай, чао, минай. Момчета, какво става с тия бараки? Не знам, аз тук съм... Аз излезнах добре, не знам за вас, гайс. Ето спидфайр, че си намерих. Направо не знам къде да ида, често. Къде ти искаш, брат? Аз имам спидфайр, не знам за теб. Мале, аз съм с този гадния скин, брат. Ми към зона сме. Добре, аз имам... Продуцер. Реално аз имам платна, нали? Реално трябва надясно да ги чешем, тук трябва някъде да западнали. Ако има някой, ще го чешем, ама Има, дърбинове не са отварени. Има отварени тук бе. Има. Тараш ли са как? Ей, сега ги отворих, те са там горе вече. Абе, FPS-а ми, що е локнате? И що? Защото не ти сложи лаунт опшен. Ето да ти кажа. Дали бе? Да, брат. Тук много курка падна той лъжи, брат. Да, бе, брат, ама... Ай, ти заминават, падай. Те си спуна сайта, брат. Първите насрани, добре, това е. О, така му са ми остали, много хубаво. Те са насрахат. О, така даже не са отворили, Да, Иди, идват и направо си спуна сайта. направо, да си ходим, направо. Оп, батерика, брат. Оп, уигман, брат. Извинете го, Не мога да си одим, бе. Ние лутнахме, тук биновете даже не са отворили. Давай надолу, тук е един път. Тук няма никой. Чак на каскеда. Дай да вземем това, дай да вземем капсулите. Ще вземи тук надолу, не е отворено. Ето, че ги отворил ние, па не знам за тебе, риба. Да, има и син армор. Тараше. Има 20 капсули, пък ще ги оставя, брат, да бе. Ебах, ти бедните тук, ба. Те се чешат някъде. На каскеда май се стрелят. Да, стрелят са. Бързо наска, телепортейшн джуцу. Да, наскочи, ни отиваме да ги убиваме сега. Те се избиха сигурно хората. Да, мъртви Те си. нямат оръжия, давай, еге, аз го виждам един. Его е там. Охо, те направо бият телепорт. Има бой. Единия горе стои, другия долу. Са вътре, не знаеш. На един. Ти си го нокна. Ударен. Падна. Той оня се стои. Оня продължава да стреля между другото. Виждам. Той е отзаре. Той тук няма ракети. Виждам. Бих ли го оня? Не си го убил. Аз един го убих. Ма не виждам, брат. Чакай, 2 секунди. Убиям оня циганин. Да, аз те виждам, ти ме виждаш! Лошото е, че е слива вече.
Напълни се, напълни се. Ай, приключиха. Няма, те ония моби, защото не мога, не той спира да стрелят тия. Бах ти копелета, брат. Мамам го тост. Заебам, мама ти заеба. И аз имам само две бандани, коста. Той аз съм две бандани, точно две. Тук има 5. Охо, еш ко става тука пазар. Бандана да искаш, а? Еш ко става, брат. Аз се минах, нищо не си взе. Типично за рибата. О, чупек, бе. Мина вдясно някъде. Рактът на 10, кръв е на 10. Какво става, бе? Долу да работим, да. Ме падна някъде долу. Вундърлофта ли се качи, бе, брат? Да. Май. Нок. Зад мене. Крак. Сега ще ти ба майка. Добре, че го оцелвам, брат. Ужас. Мога го бити. Да, бе, да. Ну ли хире. Идат хора! Чувам, хора летят, идат! Отгоре на покрива. На покрива. Майче. Навей кица, брат. Час е един. Пак на покрива. Един е почти щупен. Направо си ги не виждам. Има и там надпа. Разбит единия. Крак, почти. Един на Крак, едно. нок. Още един нок. Ей тука падна. Ей тука долу. Я падни. Виж. Падна ли? Къде си? Давай, до нас писа. То така, бе, брат. Какво стана с тия хиви куршуми? 18 трупа има, брат. Мале, нямаш ли коста? Не имам 120. Аз съм 180 и тук ти има лайт даже, ама... Мале, лайта. Тук, нали, убихме някакъв добитък още. Остава с тия трупове, бе, брат. Виждам хора. Идат от зоната. Идат от зоната хора на пинга ми. Чай се кача горе и убих един да видя за патрони. На пинга ми са, идат с въжето. За тия май различни са. Ма един е там, брат. Не ги виждам. Той там на хома, как ще не го вижда, той се показва. Аха, видя го. И те падат надолу, те не знам дали ще дойдат. Чай с такова маса армора пък. Те ще вълтнат, брат. Те са и в зоната, той ние мога да лутне. То не прича. Чекай да ги стрелим, иначе няма смисъл да сме. Може да си ходим направо към зоната, пак те ще дойдат. Те са там още. Трима са. Идват насам. Насам ли идват или? Не, оставя. Варите тока. Давай. Ай към сейфа, остави. Ако се сбият с някой. Аз по табли ще минеш ли си? Да. Не виждам хора.
Чай идвам. Те с май, те лутнаха, брат. Те лутнаха, могат да оттука, внимайте. Те се лутнаха за свалка, май. Да, летят. От другата страна. От другата страна. На камъка. Ляво. Те направо взимат оръдие. Те взеха това, да. Да, набери зоната и толкова. Хора отляво идват още. Редородит. А те същите са тия, те са същите. Бягат. Виж ги. Бой, бе. Кракнат то. Той е кракнат късе. Там бяга бангала. Виждам. Аз ще го убивам. 25 къса му дал. На мене. На батерия, да знаеш. И другия кракнат, брат, на едно. Още един те решва. Да. И то се ударя на ребра. Падна. Още един. Ключето минус 100, щупен. Браво. Шилдвайте. Пусна Феникс. Златен шилд. Убейте го. Ай готово. Пак няма хевета, Те обаче се забиха с някакви други. Дай да отидем да видим какво става. Мобайл бейкън. Те как ти двама бяха, бе, брат? Или какво стана? Тя избяга, там беше. Ама той избяга. Валкирията, аз я кракнах и тя избяга, да. Аз я кракнах и тя избяга. Какво да ти кажа, риба? Бяга като проститутка. Те са бият и тук пред нас. Бият са пред нас напред на войст. Да, нали знаете, че е някъде тука, сега. Да е тука, тя умира, къде да е. Виждам ги там долу, брат. На Ръкстара. Той на покрива то се! Има един на покрива, да. Дай плял. Тук не е много хубаво, брат. Тия отгоре трябва да ги стреляме. Те слизат надолу. Крактат. На едно валкирият. Падна. Един долу. Ляво, телепорт. Кара го в телепорта. Нок. На оградата е той последния, на оградата. И това сте златен. Скрабера нас стреля, внимавай, скрабера нас. За тебе нас! Зад нас има на камъка един. Крак. Аз се дигам сам. По-добре не. Внимай. Отдолу под моста, бе? Да, на дропа беше. Има зад нас още хора, внимавайте. Този беше сам, не беше със селф. Спитфайр има тук някакви. Той имаше един на телепорта със селф. Ма умния крабер, брат, да. Трябва да се ходим като цяло. Напред трябва да ходим. Ай, напред. Аз ще мина под моста. 18.
Той е сам то. Ясно, той е пуси. Ти го спирате сега там на той. Де там отгоре има хора, внимайте. Той е кракнал. Май е кракнал го, брат. Тия горе анфали са? Да. Бете си майко. Почти го кракнах единия. Внимай за гърба наспа. Да бе, знам, че сте ламери проклети, само се криете. Минус 20, минус 18. Минус 100 на един. Тес направо. Мале. Big damage. Big dig. Ах, майка ви да ебама умна, честно. Те сега ще стоят там, няма мръднат, майка им мръсна. Но стой тук, няма смисъл. Те трябва да дойдат сега, трябва да дойдат. Стой тук един на къщата. Когато те сме сейф. Аз гранат се търси. Почти я кракна това. Нямай нас по-там сам си. Давай, ма търся гранати още, поне да ги замервам. Давай, баб цървулите. Внимайте. Червен почти кракна. Моля за като дай. Поне им сваляме шилдовите, брат, поне друго. Те трябва да дойдат, брат. Клао са бият. Ооо, биовек са бие. Ръчката! Няма проблем, сега ще ги убим. Кракнат единя. Идат вътре. Върнаха се кучетата. Минус 50, не на 50. 95 на будка. Къде е? Вътре ли? Ей тук долу. Горе. Шилдвам. Падна единия. Давай вътре. 127. Имахме гръпи, отгоре. Чакай да сме нормални. Няма ли хиви, бе? Няма хиви, брат, сменям. Идва зоната, нали знаете, трябва да тръгвам. Се върна. Това беше отгоре, нали знаеш? Направил съм си в къщата вътре пак. Къс! Има зад нас един. Кракнат! Браво! Падна един. Още един има. Ете зад нас. Имаше бангауър някъде зад нас. Добре, тук на къщата съм. Двама паднати. Има още един, само един и отгоре, брат. Сим правим делитейшън, майка и мръсна. На мене? Влезна вътре, той е разбит. Той по другия отбор се 6. наби. Той е ултна, да знаете. Единия го кракнах и гори. Шилдвам аз. И аз ще... То способ да направи фърлен и ут, ние сме вътре при него. Какво ще направиш, бе, брат? С ут? Почти е кракнат това.
Уби го. А, така. Мале, то 140 брат с крабера. Майко. Много демидж, много нищо. Как е, драго? You are the Apex Champion. Yes. За Apex, Very good. ако ви е фанал за така. Дали не сме дали Дейвид Шарива? Дали да го дам, дай да ти го дам. 100 точки съм получавал, благодаря ти. 300 точки, айде. Мерси, много мило. Дай ми куфур. И аз им куфур. Риба получи лайната, нали? Ще няма го 12. Аз го отварям на промо, гледай са. Ето. Бяло, Рибата иска. синьо, синьо. Рибата иска да събере към 40 купъра. Не, аз имам един единствен, сега просто не ми се отваряш. Не, Галски, сега не ми се реакция, с после евентуално. Майка му да еба. Оста да еба. Нико, сега той беше голд лоби, кой беше сега? Ти си голд, нали? Ще 50-50, защото има и бронзови, има и силвър, има и голд. Даже не видях какво съм убил, то вярвам, че пише, аз не видях какво съм убил. В смисъл, убивахме най-различни хора, брат. В смисъл имаше... Защото голд, да. То няма хора, брат. Той има голд, има бронз, има силвър, брат. В смисъл, той е 50-50 смисъл от всичките дивизии, защото и тримата сме три различни, разбира се. Да. Ба, то така или иначе, те всички са вече тия дето са, нали, мастър и предаторите вече са нагоре, така или иначе. Много гриндини, брат, много гриндини. Тия деца стакове, те си гриндат, брат. Да, то стак иначе, то не заслужава. Не ще правим сега. Ако топче май, мама, ще видим утре. Мога да се внушам. Луната скочиха. Къде е скочим зоната? Чай свия една цигара долу, не бърза. Можехме там да скочим. Ами той ще свива от цигара, какво ще го правя? Да, бе, свивам, нема ли чуваш? Аре, брат, той свива за 10 секунди, смисъл. Да, бе, така. Ма закони ми за простия оверлей на простия дискорд тук, бе, брат, как да знам? Колко скачат от дупката, мале, 4 отбора от дупката. Дори не знам дали съм Там мютнан. с нас има склад, нали знаеш, ако не си ги убиеме. Дай ми едната капсула. Почвам да ги търся с чардж райфъл съм, брат. 3 на 1. Оп, айде. При рибата трябва да. Страна ще да. Гоня го. При мене. Да, гоня го. Крак. Този дебелия направо не разбра един пълнител него и направо си се лъгал и ти деш. Риба, какво ще кажеш за моят чардж райфъл, а? Много добър, много добър. Много добър. Друго оръжие ми не трябва на мене. Давай към дупката. Давай тук да ходим към сградата и от дупката. Че аз нямам и патрони. Ми разправяш, аз съм с 3-4 и чардж райфъл. Ама то като нямаш патрони, скот да си. Тук уйма има на мене. Не разбирам, що бързам. Оръжие имам. Вече. Сега съм вече с 2 оръжия. Кажа, капсулите не са отворени, давай и влизаме след това вътре. Те са бият още. И те всички плезнаха вътре, бе. Има Давай, тръпове, точно, да. ще лутим отвънка, ще вземем тук тия червени лилави армори. Има един кур. Траш. Какво ще вземем? Един кур. Най-вече това. Патронки направо влизам. Аре, има вътре 18 трупа газ. Полута е в тях.
И 90. Чупен, нас по, ела тука, нас по. С един кракнат. Минус Завърза 27. го единия. Аз за сила! Нок. Ще дигай бързо. Той иди, мале, как едва. Мале, ти лагиш. Дигай, ти дигай, кой да дигнеш как? Просто дигай, че всяко долу да не изпукат. Кога се опикат и 4 скола бега, брат? Сминира мора, ете ли го. Давай, ама не мога го взема. Взема малко. Много бедно. То си видя ли с улта шейна запукава? Тагна бе! Тагна, ама се такова състояние. Аз много видях той някакъв лазер, викам, охо. Да. И аз го Ела, видях. Ела, развърти се. Ако се беше развъртял, нали знаеш какво става? Но то по-то се да го виж. Чай да го е този кафе. Той тос направо... О, той са мини. Тос да беше се развъртял. Роско се беше развъртял, мале. Да Майко, беше пикнал, че има колко- лила фармор, брат. Аз точно не съм видял. Аз като имам и... Може да си ходим. Избихме се, това беше. Най-скоро. Доста златно има. Аре. С алтернейтор съм. Давай. Тук имаш всичко, брат. Имаш влади май 300 единица, ти знаеш. Няма къде. Къде ще 300 крафтна, брат? единица няма крафтер. Нищо друго, нищо не се е превява, значи може и бил 10 евро. 9-9, ама аз го взех. Че бях с алтернат. Платлайна, ма куршуми сега няма. Я, да се взема алтернейтора. Ай, тук те има, бе. Тук те има сега също. Добре съм алтернатора, кума е, брат. Скоп ми трябва на мен за фатлайна. Ооо, намерих. Спитфайр, бе. Само... Уингман има тук. Оп! Дроп го. Не, няма хора. Взеха го, има хора. Оле, Той е къде? с бял, е. Бяга отдясно! Те, натам бяга. Щупен! Падна един! Още един падна. Още един! Минус 110 на то. Няма армор, Марто, газ. Минус 16. На едно кръв трябва да е. Не знам, брат. Бял. Ай, не знам си. Той замина. Май някой друг чува, май. Убили го, бе? Да. Ама само гледам някакъв пада от небето и към... Даже не гледам килфида. Те какво я взеха дропа, я се насрах. Те са направо приключка. Хоризонта се опита няма да напушне извън бабава и... Взема някакви лайт куршуми. Айде вземи, айде ще взема хевито пак, айде са. Някой ги взе тия 20. Кои 20? 20 лайт имаш и изчезна безследно. Мамка му. Малка му язва. Ето, Вземи мамка му, вземи ги мамка му. ще взема, че направо оптика още нямам. Вземи го, че аз съм с единица. Искаш ли? Той. Едно игра Warzone. Точно. Има ли го? Да. Често си едно игра Warzone с алтернейтор, брат. Той е натра. Няма ли тук теста? Няха ли оръжие са? Нямаш как да няма. Ма за какво е? Той 110-120 ден ще знаеш какви шутови ядат. Пах ти оръжието, проклето. Те са бьот. Напред некъде. Не са ли бьот? Аз ги чух отгоре, дето дохме ние. Дай само да проверя на този куфър, ей. Бъркам, какво става? Хо, тук е ти. Я ще брембо.
Мамка му никой не чул. Мамка му. То зона, то първи ринг 8 склада. Смет. Митко. Постреляхме са. Ние сме убили към... Аз съм с 4 4 склада. склада. И аз съм с 4 кила. Чува не са. Те няма и намерите, къде са те изкопали. А! Питаш, къде са те идват? И ви влезе с къща. Внимайте. Нок. Идва още един. Нок. Мъртви. Мале, този как му отворих вратата, тук са хилвам, бах се ебол го пака, брат. Ще му уби, брат. Мале. Ноп! Те са отгоре на той, брат. Са саж, брат, ревилнаха ма, брат. Ревилнаха ма отгоре са те сигурно. Те всички ни ревилват, бе. Олигопред. Ами. Няма Ами такова, давай, брат. ти казвам, че са сигурно отгоре там, де дойдохме. Защото тук няма никой, брат. Няма къде другаде да си. Взема някаква Там опка, ще бах. е на там, брат. Дай да си ходим. Само че трябва да се намеря аз малко хеви. Охо. Котю, охо. Охо, welcome. Охо. Ще бъде бърз бой също. Ма, не сминай там зоната. Как да не сме на там сме? Те по диагонал сме на там, брат. Тя е му целият телепорт, ако става. Абе, риба, коста, риба. Да. BQ, jump pad, нещо метни. Няма да го бия се. Река ли? Пак не ревилнаха. Отново, ревю, да. Нещо много ни харесват, искат да ни гледат, риба. Да, ма ум нямаш, брат. Нека дойдат, мамка. Ще дойдат. Бият се отляво. Уф, тя зоната пак ще завършва някъде по бреговете на... Малко напред. Там. Кедена. Тъмън да го гледаме. Само иди спати там. И гледай какво става. Аз изчакам да не. И аз бих направил така. Те удари един скан. Охо, момчета. Трябва да вземам... Се бихме преди малко. Трябва да вземам позиция, защото там е... Не. Бато там наистина то по-здраве от преди, а не, пак е там почти, Там, пак не също. Те продължават да се бият отляво мъртвите. Паща къщите. Аз ще има някакви куча деца скрити там 100% вече. Гледай какво става. Има, то има. Аз ще има хора откъде ще насагат директно. Аз ще кажа, ако има бийкън, има скрити кучета. Еми тук са хитвали е този бийкън, така че 100% там ще бъде. Аз ще заминат. То не причи тук да има Има, дай към трупа. Може и лошо, че не мога ги... Те направо стоят и не мърдат, брат. Към влезеш и айде. Тъй като Warzone влиза му една края към края, брат, и... Един кракнат. Другия влезна вътре. То се един хито е! Мале, подкаунта беше на 10 живот, брат. О, на мене, бе! Ой. На май пред тебе.
И се там. То се избяга на един хит, брат. Е, тук е някъде. Набяга. Да, избяга мръсника, брат, мръсник. Един мръсник е той. Идем, брат. То с фюз откъде дойде кучето мръсна? Ще имахме един къс, така или не? Аз ти го чух, бе, брат. Е, аз ви там го има казах за кода. Аз го чувах, аз го търсих. Абе, стага се стрелям и тръгвам да се хилам и някакъв ма запуква с помпа. Добре, че няма оцели, брат. Той къде ще чакай там, брат. Той прави беколките, брат, от къде. Аз ще го Да, той ще бяга и натам бяга сега. Его е там. Е там зад камъка, брат. Видя ли го? Мале, не мога да го оцеля, брат. И като отидеш там в зоната, какво правиш, бе, младеж? Не, той се самоубива, ама аз не мога да го оцеля, брат. То това е някой път направо, не знам. Че нямам, трябва да взема хил. Нямам хиви, брат. И защо ми дропва тако се, брат? Та си игра. Дропва ми лайт, брат. Имам 125 точка, мога да изкратна света. Той пада, ще се играе с зоната този, брат. То няма какво да направи, брат. Смисъл. Освен ако не е паднал вече долу. Да, паднал е. Ма е, оттам идват още. Те се бият два отбора там. Внимавайте. Е, в гръб ще ме стрелят, брат. Ударен двама. Готвте сканове, дайте назад. Това е джампада. Ще го убият, брат. Да го убиваме, ние ти там са последните, брат. Той са те последните, оня сами тези двата отбора, брат. Той са те. Дай да отидем къси, аз нямам много куршуми, лайт. Давай. Аз нямам, аз съм из 9-9 още. Какво ми говориш? Не си бамай. Оп, отдясно. Е там, за този камък. На дропа Давай, идем. на 100. Ясно, ама виж какво става на дроп. Те удвам. Няма до мене друг отбор, брат. Нормално. На главата ми двама, брат. Пол Свингман. Идва зад камък. И зад нас, брат. Лошо се набихме. Браво. Двама вагонят. Марквам ви го единия. Двама са, да. Деде. Няма, брат, те двата склада от двете Нормално. страни ни стрелят, брат. Аз не мога да отида никъде. Ти не се остана да стражиш, дойдеш към нас път се остана да седиш там. Останал сама зад камък. Таранкъп. Поръчава твора куфра. Я отвори едно купърче. Траш. Така. Банерче. Какво чакаше? Банерче как? Банер, ба.
Хапаш ли? Аз ли е? А. Дъвча дъвка. Добре съм, бабе. Къде сме? Сега ще видим. Той никой не е скочил още. В Китай сме, брат. Отиваме в Китай. Отиваме да се забавляваме. Те ще се бием по брега този път. Няма да се бием по брега. Отиваме на антената да пускаме интернет. Отиваме и тук падаме сега и вземаме силото и отиваме на антената. Ако някой падне с нас, го убиваме. Къде падам? Или на другата, или... Да, има 3 капсули земя. Рибата чак се бие. Приключи го 2 хита да дебелака мърсата му кофа и приключи дебелия. Дебелия ще пада с мене, ела. Къде бе? Инстант, 3 патрона, брат, за дебелия, брат. Само 3 патрона. Само 3 патрона и приключи, брат. Влиза директно кофа, брат. Айде, марици! Айде, марици, къде са другите, сега с снайпера ще ги бия. Тук е малко. Айде, приключваме. Долу, под те приба. О, ама трябва да стои отгоре, за не пада. Това падам аз на спомпа. Кракнат един. Кракнат! Риба е тук има един. Направо се чуем, дей, пада и рибата е долу да ги приключва. Тук съм вече. Един го приключих вече. Сам за стаперче, гля! Има май още между другото, или? Ти виж. Да, трябват ми хевите, защото имам 0 патрона, брат. Не знам, аз съм с снайпер и с алтернатор. Ого, вече не съм с снайпер. Ели ми се стори, чувам някой долу, какво става? Я гледай, да няма някой скрит тука, Тук има хора. Да, отвънка. Съм на сера. Къде е, бе? Аз го гоня тук отзад. Били го. Ревайва. Стресват. Ами сега ще умрат, брат. Ала. Да. От другия не го знам къде е, само един я видя. Качи ли са? Да, качил се. Вот е къщата. То надар скалата, брат. Можеш ли да избягаш? Не, бе, брат. Бе, брат. Падна долу. Бе, ти направо. Лелав разбит почти. Ще умра, брат. Да, ма аз сега съм. Брат, педераси, брат. Third парти да направят, брат, майка. Идат, да знаете. Той нас приключи.
Няма между да запукат онези, дето бягат, детки са живика, почнаха да стрелят по мене, брат. Това е. Няма, ти направо бах, ти дойдоха до мене, тогава почнаха да ме стрелят, брат. Аз мисля, че ме стреля ония неговия другия отзаде, пак ти били други. Съвсем други отрепки дойдох. Да бе, бяха до нас на къщата, бе, брат. Отгоре. Аз чекай да ги видиш, че са там, брат. Ти направо са дошли в последния. Ние ги приключих, нали, рейта и ги вратара. Няма, той за Тиония избягва нататък, те могат да са ги видели, те само ние не ги видяхме. И те стоят дишкари, мале, къщата, на къщата. Може да са ги видели, не знам. Аз бях долу, брат, и... Не, рейта реално отиваше да вземе сера, нали, да му вземе банер. Аз мислех, че него се върнах назад и за той умрях, брат. Аз ако знаех, че друг отбор и щях да продължа напред, аз бях до къщата, брат. Фактът е бил цял склад, брат, от нас. Там се приебах. Трябваше да вляза отнапред в къщата или там. Чаем днес да ги убим и след лите са. Джам. Ясно. Дай, къде има елексир? Какъв елексир, бе? Да може да вземем поне чантия крафт. Тех материали иска човека. Да не ходите. То там имаше, ама. Той рибата направо свърши мапа. Нищо от име, то не са губи, бе. Да, бе, все тая пален. О, елексир единствено по средата на мапа и тука има. Навсякъде другаде по края на мапа. Пак ли, колко склада има? Един склад ли е? Два, бе? Еба. Айде пак чарджер по тази. Какво? Брат, аз съм спом. По-добре. При мен хора. Шупен е това ново. Нокнат съм, при мен е. Двама. Не ги чувам. То се е един хит тук, вал. Брат. Да, бе, брат, ама аз имам само чарджер репа, разбираш ме. Не, нас там погина сам. А рибка, какво скин, че си имам на рейта? Купено. Купено ми, ти какво мислиш? Как така? Обе. Не, ти папазо се бил с украини. Не, само с. Не бе, това не е ти папазо. Предполагам да, trovo е това. Просто го базикат то, защото реве като ти папазо за това. И то бой е силна дума, смисъл. Нас хладя?
Ако му дава шанс да скачам. На тебе ти го даде. Как се добойка? Но има един склад с нас, са. Ами има, брат, де да знам. Скочихме на майк си в путката. Падам на капсули ти да не върши. Направо се едно не е вързал. На това му върза. На едно е Марто. Да бе, нокнат те. Нямате ли бандани? Имам. То сбяга ли къде? Май, както бе. Е, тука някъде. Да. Тира си едно кръв. Ще бяга по въжетата нагоре. Умря. Той е направо нагоре. Да, Оле! Ама успя да ти метне граната, а? Оле, аз ние видях, че даже мята, бе, брат. Еба кучи ти. Постоянно меняя места дислокации, вытянул якорь, подняв паруса, преодолев всю мощь гравитации, третий десяток уже на часах. О, тук е бати. Главо на той са биха, ама не ги знам дължи да от. От тая страна са биха. Ама не знам дължи да от тук. Нека ги гледам. Трупови преди минута и половина. Ай, така. Те могат да са заминали вече. Или да са тук. Няма, не виждам. А да идем да разберем. По-скоро раздобъй, нямам, дайте там чай. Те са заминали. Не са, тук са. Работна деска, брат. Мале, то сватвайн да еба. Дай му един човек, не се набивайте, идва друг отбор май. Идва друг отбор, не се набивайте. Да, идва друг отбор. Там е вече. Там е точно до тях. Има мул, брат, ако стане авария. Те влизат да ги гонят, елате. По-добре заедно и ще ги запукаме. Чакайте, трябва да се сбият цялата сега, ако се набием ще не убият. Те са вътре. Чай да свалят някой. А сега ще ги сваля аз. Тинко нокна. Той е с бял Марто. Лошо, задно. Ама зад нас е? Така да се набиваме, брат. Те различни отбори, брат, са живи, брат. Аме, трябваше да се сбима, май. Найс.
сердцем ставила солнце на якорь лаком, сука, кусок лесучий, пропитанный хладный холод, слягет я в эту слягу, Нямаш лаунчпад. каждый как и Няма той го използваме. жаканный в тряпку, лазится как капилляр под грузом поделенных ляпок в телеке, лишь путиля да тигры на деле телята с ценником ниже. Майде, не дигам така, бай, а? Не. Ако ни дигнеш тук, ще трябва да ни пазиш, брат. Не, аз цяло. Тук са стои да са Ти лут се, то тук е лута, брат. Къде ще надигаш другари? Те са бият, брат. Те са бият, брат. Да, бе. Искаш да надигнеш някъде с пистолети, бягай, няма са. Е, брат, така е. Добре, Ти убит 5 човека там, брат, за един лут. то са окейна, видяхте ли в кому се случи въздуха? Чай сега да видим, гледай Мартина дали има хората, ама. Ами направо, давай да правите джъмп, падам и да там. Стоям там. Нямайте си струповете, аз съм ги бутал. То кода им бутнеш на наши тръпове. Ти отгоре на тавана. Вътре. Влезна вътре. Още един е. Само един. Ами вътре е, брат. Е, тук може да смениш армор, риба. До мене. Той е много добър, бе, брат. На главата ме отгоре. Е, някъде тук го чувам. Ревайвнат се и се е хилнал даже. Оба, умен ли? Искаш ли го? Да, можеш да дигнеш Мартин. Няма, брат, ама. Ма ви как умират ти направо. Как умират тъй. Добре, сме ли? Поиграх аз. Ига му толкова на нас. Съртане. Ночь была темной, дрейфуя на волнах, шлюпка на сломанных веслах, несла я к утесу, куда Бог занес нас, страх словно занозой, проникая под кожу, сводил матроса с ума. На горизонте мерцали дома, нет, это обман. Скалистая местность, это чужая страна, в пепельной дымке тумана становилось прохладно. Они понимали, что не вернуться обратно. Кутаясь в рыбацкие куртки, команда остатки махорки прибили. Потянул дымок ароматный, фляга со спиртом пустая, еще ночью распита. Ведь если знобит, нет благородней напитка. В то время Някакъв CS да направим. знали тепло и уют их кают. Не знам. К обоюдному мнению пришли даже Чкома. вопросы. В то осеннее утро, когда капитан с мостика крикнул «Полундра!» Мы тонем в итоге, наши вдовы слезами заполнят портовые доки и без нас будут встречать новых героев, да прибудет к ним совесть в одежде, пропитанной солью. Пусть море для них станет пухом, и вопреки всем советам отца, для тех, кто силен духом, правильный путь подскажут небеса. Аз античейта го имам за Valorant, ама. Да пусна някакъв ток мая чат.
Че не свети само главата. Бъде тъп да няма. Дымит кусок лицо на сон грядущий. Он среди самых, сука, самый прущий. Он среди самых лютых, самый злющий. Он среди самых, самый лучший. На заднем парусу под Маракешем. На заднем пару самых четких, самых свежих. Несу свой нос сюда, если не здешний. Мой братик добрый только внешне. Интересен вариант, Арико. То ми реши без това на бакелите игрите. I'm a motherfucking monster. Направи някакъв би пил чалтар. I'm a motherfucking monster. Айде би пил. Мачка и Гриша. Не терпит шуток, я нашел себя, но потерял рассудок. Ведь этот мир так любит ебанутых. Несу в кармане брюк не от Армани. В моем кармане парень крайне охуенный камень. В моем кармане камень только для плохих компаний. Иду вперед, пока тебя несут вперед ногами. Берега не путать. Че, играем ли чат BPL Around? Пока мимо лает псы на сон грядущий пара порций. Пока тут лови посыл, прямой эфир, готовьте ноздри. I'm a motherfucking monster. Но даже има 4 човека в кю. О, ма ние сме, бе. Пускай се. Ние сме, яша. I'm a motherfucking monster. Това е свърли попил. Деланный за филки дали корни повод. Если в голове опилки, телу не поможет доллар. Кинул мелочь по копилкам, приподнял и кинул снова. Пара дырок на затылке, спрятал под кипарик пола. Каждый трек написан кровью, на карман не лезет словом. Нехуй мне лечить за совесть, расскажи о чем-то новом. Будет повод, я утрою для семьи, все ради дома. Для своих построю замок, всех чужих поселим в кубе. Расскажи, чем пахнет голод, расскажи, какой на вкус. Утром был чуть не I'm a motherfucking monster. Че толкова си игра само още в силата 3, бе. О? Някой нещо каза и до там. Всяка игра на плюс почти врати съм още в силата 3, когато остава. Добре се. Много точки, аз посех, че съм силата 2, даже не гледам. Сука, спеше. Как что пиздела мимо луза. А я делал не зафилки между делом. Снова юза. Лучше с бабками, чем без. Лучше веса, только вес. Нахуй мелочь, лучше пресс. Лучше бэхи, только мерс. Лучше здесь уже не будет. Лучше будет, но не здесь. Пока
Покажи мне самых лучших, расскажи мне, с чем их есть. Лучше с бабками, чем без, лучше вес и только вес. Нахуй мелочь, лучше пресс, лучше бэхи, только мэс. Лучше здесь уже не будет, лучше будет, но не здесь. Покажи мне самых лучших, расскажи мне, с чем их есть. Кто тебе сказал, что нищим быть это прикольно? Кто тебе сказал, что нищим быть это нормально? Кто тебе сказал, что нищим быть это Трябва да се оттегля. Кто тебе сказал, скажи мне, кто тебе сказал? Днеска забрай. Кто тебе сказал, что нищим быть это прикольно? Кто тебе сказал, что нищим быть это нормально? Кто тебе сказал, что нищим быть это достойно? Кто тебе сказал, скажи мне, кто тебе... Трябва да се следи стрик на килограма. Предел зла, которое готов совершить человек во имя денег. Да, конечно есть. И си капут. Ето, пресек, да. Иерархия наслаждений, она идет деньги, власть, слава, знания. То есть деньги Власть. это самый минимальный уровень, кстати говоря. Власть, Деньги, слава, глаза знания. власти. Власть, слава, знания. Просто деньги минимальни. Затворя фейсите ли? 2, 4, 6, 8 человека. Балашой молодец. Shit gonna happen at all. Аз трябва кошмаря, мачо. Каква се е рено сникърче. Почва да ми се дояжда. Фаркевъра. Ще има ли Петренко? Петринко. Петринко му няма, брат. Шона. Трябва да дадат. Получиш, давал съм и ще давам до края. Хоп, троп, спрях между даванията да помечтая. Искам на небето, между небесата да играя. Кво и що ме интересува да не зная, да не гадая, да не се старая, да ми е се тая, кво ще влезе и кво ще излезе накрая. И батко, честно да си призная, най-ме сладко душевна чекия да си направя. Това, за което мечтая, е далеч от материалното. Сърцето иска любов, нормалното, нахалното, дупето към аналното, със злом, задния двор и финалното, калното. Мечтай, рискувай, играй, търси, бъди, искай, създай. Знаеш ли, що ми бърза, защото си поиска? Чакай. Не дей бърза, още нещо иска. Говориш, слушам, ама нищо не чувам. Струвал си, еди колко си, питаш аз колко струвам. Не се продавам, брат, не се купувам, не се надувам, гълтал съм вода, да. Така се учи да плувам, научих си урока и вече не псувам. С продавачи на мечти спрях да търгувам. Сънувам, бълнувам, искам за децата да не се страхувам. И да не гледам към цените като пазарувам. Не искам много, искам нужното, искам нашото бачито ме. Не искам чуждото, искам да не ме бърка утре какво ще е времето, колко е часа и дали племето е в крак с времето. Искам по-малко завист, по-малко омраза. Искам да видя какво направи, не да чуя какво каза. Искам да отмина тия гнусни гадини, за да ядат те бът и роднини. Мечтай, рискувай, играй, търси, бъди, искай, създай. Давай на плей бутона ескалатора. Да, плей, натискай плей. Бърза, още нещо иска. Ноу-стоп мечтая, съдбата си сам направлявам. Проблемите си научен сам да решавам. Глава за нищо и пред никого не свалям. Приятел в беда, никога не оставям. От себе си всичко давам. Заради това делата си оправдавам. Да видим 10. Реалността, вярвам в мира и него преподавам. Движа се направо, не намалям, ускорявам. Дните си живея предпазливо. Дървото на живота като розата бодливо. Лицето срещу теб като циганка лъжливо. Светното бъдеще, виждам го някак си в сиво. Всичко ми се струва толкова фалшиво. Искам това, което гледам да е малко по-красиво. Малко по-красиво, целта ми е върхът, но доста често се озовавам на кръстопът долу. Притиснат там до ръбът. Искам ли нещо, не може да ме спрат. Знам какво е да ти опре ножа до вратът. Извън кожата съм си някой път. На другия ден слухове изградат. Цивилни господа отзаде ме следят. Градската джунгла, аз съм лъвът. Дори и глухите чуват ревът. Чакали, хиени, не спират да...
Да, думнах 5 белтъка от ден, ама... Няма толкова кът, брат. Няма как да имам толкова енергия. Много кът. Адски много. Няма как. Така ще съм. Ти не, що не приемаш, бе, брат? Мартине. Взимам, ама не става, бе, човек. Без храна не става. Мисъл... Къта е много голям, брат. То става, ама къта е голям, разбираш. Има много голяма боля, ама... Нямам енергията. Наистина много блъскам. Можем да измерим. Да волята се личи. Фул фокус съм, брат. Ама... Все някъде клин избия. It's Mike, айде Майк. Все някъде клин избия. И човек не мога да се изсери заедно. Махнал съм ти манус. Да, тъкнаха се. Реално... Не ми е проблем това, брат, ама... Друже. Айде, бе. Айде. Е пак голям отбор, бе. Не ми това има, брат. Не, с винкели, минкели. Се игра за едни мапове, си бал майка. Това не е нещо различно, брат. Да, да знаят мапа. Сега ще... Нямам драма. Кот такова. Да, бе. То запухва в CS нормалка. Давай да играем там, бал съм у майката. Трябва 2 месеца да съм на кът. Червен тръс фактор. Мис коментс, брат, трябва да ни те репортват, бе, така. Ого, то се чувам през някой. Кой е с червен тръст фактор? Или Мазис, не помчи. И аз преди имах този проблем. Няма Така е, Discord, по-малко ще майки. псуват. Няма TeamSpeak, Discord. По-малко псувни, работата се оправя. Така е, да, определен. Че да пълня една цигара. Навито играят, май.
Everybody No. believes in you. Сти. Дай пари за час. пасти. Аз не съм си влезнал в CS в Steam профила и се опитвам да се пусна играта. Е много добре. Нали? Да. Бе, тук съм вече. Ver. Хубава прическа са ти избацани на геройчето. На моето ли? Да, Смятам. Айде. Чудо. Бинкела, човек. Ние ли взехме ножа? Оп, sorry. да бе. Let's go. Ние сме просто по-добри в ножа. I'm so sorry, guys. Отивам малка. Ама имаме бот стил. Имаме бот стил. Некой липсва. Влизам. Доди бе, доди. Точно сме. Мичо, брат. Намери се занимание. Викни момичето, брат, ти направи един кавал там и... Теодора здраве. О, пред малка да знаеш. Помина двама. Честно, брат. Викни момичето да я наебия, брат. Миря се. Той направо си ми е влязъл в наша база. Ясно. Ще набиваме ли някъде? То... Инфо трябва да задавам първо. Казах един пред малка има. Но много ясно, че съм прав, брат. Вместо да дойдваш чата. Ако съм на теб, ще звънна, брат, често. Пускай. Един. Саш. И аз ми се гледа, брат, ти оставя. Двама на мид. И на мен ми се гледат навито. Те са влезнали Един на вече. малка. Да, влезли са мит. Ще влезе в гръб. Жълт. Фак. Аз мога да гледам матча, ама
Лягам, бидем протеини. Те ще чат. Дайте ми, не знам, 10 дена малко. Ида там на малка и нещо почва ми спайква. Да свикна организма. Много гарен кът така. Някакъв марсол. Ето, че инстаграма гарен. Къде сме? Постава, ела, те нищо не разбрам. Един терен сдигал. Я качу. Тута поставил. Двама на мен. Направи човека. Още един на мид. Всеки път не е свободно. Само Какво означава не е свободно? Оня ден беше у вас, брат. Какво означава не е свободно? Какво значи не е свободно? Не разбирам. Оня ден е във вас, сега не е свободно. Смисъл? Има още един на малка, един изгоря от малка. Има мид. Един мид. Не спре Двама. се. Нормално е това, брат. Един е так на два пъти. Само влизат. Да, прекачва един. Това е нормално, е? Нормално. Викне, гледайте някой филм, че нещо да То от почне. малка, то от малка. Гледайте, аз ще нещо. На малка. На стълбе, на стълбе. Викне, че сготви нещо. Браво. Мога да дам. Айде, купа е. О, флаш мога го взема. Вземи го, взема граната на ръча. Към голяма. Нямам никакви флашки на малка. Тоя? Нямам инфо за него. Ти гръб ли си? Пуснат се рампа. О, сори. Трябва да е някъде към тях на база, най-вероятно. Имаме бомба. Да бе, знам ти. Браво. Той е само уби. Той е АФК бил. Бъди строг. Яко. Тук има един флаш, ако някой го иска. Два. Оставете ги тук, пъп. Някой като премина ще ги вземе. Зелен мида ли ще гледаш или ще пъш малко, кажи? Мичо бъда. Добре. Казвай, ако ти трябва съпорт. Ако трябва ще играят при тебе. Не е проблем. Аз ще пикна мида снайпер. Добре. Не да отпалиш веднага като отидеш до дървото там. Явно не. С гранати са. Главата. Имаш. Бомба имаме. Още един с баба. То Свинен отпалка на малко. и браво. Това Мало. беше много бързо. Те се набиха ми да трима. По навик. 2 часа в нас. И какво? Само една ли ще правиш? Мейджора почна, аз ще трябва да не му хвърлим едно око, брат. За голяма.
Там те жълт. Кепа на мида. Ай, стига, бе. Това са глупости, брат. Голяма кода. Рампа. Но да, ама защото навите играят полуфинал, брат. И камара ще ги гледаме. Пък Един близък. матчът изглежда интересен. Тък му почва от мен. Къде? Баш на лука вътре. по сградата. Ма сега къде отишъл, не знам, снайпер е. Молето, молето! Поне я фана. Истински мъже не пускат. Да е про. Това са глупости вече отдори. Бъдеш строки за глупост. Това са тотални глупости. Голяма. Това е новото. Къде? Ами там гапри, по-са боли там. Жълт гръб си му по принцип. По-голямо. Бро, вземе снайпер. Да съм. Няма да не се набият сега малко. Аз се чудя да ги чакам на ато. Има ти един мачака на ледра. Има един. Двама на малка. Трима. Трима са малко. Я ще си влезна ли направо? Тъпо моля, брат. Дефолт. На климатика. То втора карта. Аз си мислих, че сега почват. На той един е гръб. Да, брат. 46-62. Какво е това? Аз си мислих, че сега почват. Аз ще фана втората карта. Ето е матча 6-3 карти е 100 про. Полуфинал сам няма. Двама на мид. Голяма чисто за сега. АВП на мид мейдж. Един от малка падна. Има още един снайпер някъде. Сколп на мода на малка. Един с глава. Браво, браво, браво. Още. Още да. На малко трябва да е. Какво стана? И си изписам колко можах. Дадох кът демидж. Влезнал ли е това мискинин? Не. Не. Той е върнал се, виж. Към голяма отиват. Че другия на лока се. Да. То с къде? Мин плинтват. Пред дефолт.
чух по рампата, май. Уингман ма фейста, до там ли се е докаране? Уингман е нормално. Аз съм с 2-2. И пресили. Трима на мид. Излязва Голяма вече. Бяга тук. Още един бит. На малка. Един от малка. Браво. Добре, че дъвча дъвкича да не мисля. Ще да взема, че. На нас му трябва дроп. Аз ще му дам калашник. Не съм честен. Аз този калашник много не го играх. Наспа. Да. Нямам гранати, защото. Аз сме. И седа по-отзаде. Има един с глави. На стълбите. Голяма. Две гранати, едно моли. Не, той избягал е Джот. Добре, ще Иди на лока. Бро. Няма, той е върнат. Аз оставам. На малко е. На по-малко е. Да. Той е направил наша база, гайс. Иди рампа отдолу. Друго място. Той последния беше А, наша той е база. на кашона, бе. Знаеш. Аз казах. Аз си мисля, че ходи малка, за кой да се би. Абе, брат, аз какво правя? Аз това долу го препарирах през това, през период. Правя страшни глупости. Наистина страшни глупости, чата. Мида, излезнал мид. Двама, трима. Аре, колко глави трябва да седеш през този товар, бе, брат. Голяма. А, не малко. Две глави през товара 59-2. Добре сме представа. Елате фърня гранати по него. Той ще смолкне. Чакайте се малко. Малка стъпки. Браво, бе. Ой. Още един целен дигал. На малка на стълбе. При мен е калашници.
Той е ледар, бе. Бе, Николайл, ледари. Ти да видиш какъв нож има наша М9 Crimson. Не е зле. Найстра. Гошо е... Не. Само не може, ама само не. Съмнявам се Тревичко поне или Гаски да гледа стрим. Двама на мите. Малкче как е, брат? Не бе! Двама по малка. Трима. Рендо. Още един ли е? Да, бе, двама бяха на мит. Кеш ми да свърши го. Така. Къде да ходим? Много малка да правим. Но не се с... Да, знаеш, ще ти е малка. Ще правиш ли още на после? Нямам с нея идея. Кой ме би така, брат? Кой? Климатик, двама. Найстра. Найстра. Метнах бомбата. Един бут на ледър. Той е зад нас, идва, зад нас на Един в гръб, да. Аз казах. Да, ясно. Найстра. Не дадат за малка, ждам флаш. Да не запалят. Браво. Плахам. Не, още един трябва, горе. Още един го. Къс, двама на климатика. Трима даже имам. Що не играя с тречи? Аз съм свикнал да играя тенети, брат. На пълно време.
Малка или къде? Момче да видя помида какво става. И да видя помида. На голяма трябва. Другия на малка, чувам. Тяхна база. Отива пак на Б. Той е набил. Абе, брат. Още един. Аз съм. На мид. Изгорях сам. Имаше един на мид, мога да дойде на малка, да знаеш. Той трябва да е на малка. Ето го. Един на стълбите ще има. Има още един. Някой бутна ли го? От голяма един човек има ротейт. Малка на стъби. Другия ротейтва. На малка, един на малка. Голяма трябва да е чиста. Браво. Малка е часа. Добре. Тук. Помет. Любав, може ли калашник? Да, чакай. Пусми ниска. 21. Събота, демек. О, двама на мид. На кашона. Браво. Че събота. Голяма чиста. Малка чиста. Браво. Да, Още един на кашона на мид. И другия е там някъде. На климатика. Браво. даже и бомба не трябва. Браво. Айде голям. Назов. Вчера слагах ли? По-голяма им играят това малките левели. левели. Неделя да сложа. Че до петък, неделя. Няма значение, ако ги убием. И вторник. Запалема се, наспе. Ето не я пали, брат.
На лока вътре. Бро. Флаш. Зад на лок. Не. Смятаме гранати да казвате, че направо става страшно. Те не ме запалиха, брат. Не за запалването, че ми ще една пашка. От нашите. Аз казах, че пърлям. Не сега, в началото. Дай пирамида. Пуста преска. Има още един, да знаеш. Аз върнах. Да, връщай. Бутат голяма жълта. Оу. Ей, то как чака ръбовеки там. Аз не мога да оставя да куча. Кой играе помпа днешно време? Тя прави бая демидж. И хубава работа. Може да е набил. Пак ще е снайпер, брат. Аз съм забравил тук смока. Искаш да скаут, релав. Малка на биля умря. Един на лок на голяма. Май няма никой на малка. Да, Малка то е се чиста отголяма. вече. Меса. От голяма. По-напред имаше един калашник, бе. Там към стаечката е скалата. Да. Това е на Сандбек сама е, нали? Мрам. На лука ми. Дроп може ли? Да, ме. Съм. Да. Мерси. Май набиват ми да. Чакай. Браво. Къса са. Втори. Нещо. Още май стаечката имаш. Може ли ледера да... Върна. Голяма е чиста, знаеш, ти ще гледам. Има един на малка, поне видях. Плашва. Няма го, то от малка отива на голяма. Ако може някой да дойде на малка. Те с цето, Мартине, по-скоро ти ги лази готово. Ми лази. И забавете се сега, той ще ги излази гръб да уби. Браво. От някъде, не знам. Пред теб, Марта, някъде трябва. Гледай го. Его. Браво, газ. То се гръб. Трябва да е гръб. Новото, да. Лок. Найс трай. Бас. Нещо? Джеджа. Много. Ми гапли, каквото е там, брат. Еми не го знам какво е, бе. Не, имах преди, че не знаех, че там вече се е качил смисъл. Това имах преди. Да. Още една ще има, да.
Май ми се да видя мейджора, какво се случва там. Май фърлям, драга, имам поглед на мейджора, ако искаш. На маджор. На маджор. Май да го видим мейджора, докъде се накара. Няма гледаш, така ли така? Не, те са 11-5 направо. То втора карта дъс 2. Ма то, те ен спикват тая карта, бе, брат. Път навито. Виж как влиза, брат. То да наречем върта фул фаш да уби. No. Те фейса на финала, да. Ма той финал е best of 3, бе. Толкова става, че с тези мейджори. Да, финал е best of 3, брат. За какво? Електроник замина. Кожик. Все па, ако беше с калашник, то не беше да докосне да стръне някой. You know, it's funny, but he would have died to that molly. It was placed perfectly in that spot. Тук фул фаш убива двамата. I don't know how he gets that second kill. Who memorizes the MP9 spray? He had that blind. Даже не можа да го запали, просто го уби с граната на едно кръва. Абе и тия си имат един бомбиш в отбора. Те май всички са така. Това път има повече хора в залата, бе. Stadium is absolutely rammed. Navi in full control. A little bit of a test here to start the second half. If we get more of what we saw in the first 15, then they should be able to break through with a buy like this. Time to tell for Navi. Rounds to gain for Ents. Smart for Ents to only invest in those MP9s. Still ends up being expensive. As we can see. Buys right now. I mean, both Navi and Ents know the other team is going to be spending every bottom dollar. Ама... Само не разбирам за какво и финал е best of 3. Да, по-интересен бе. Да, сигурно. Upper execute that almost everybody tried to pick apart and analyze. Yet to show their game plan completely here to Ents. Big pop. Spinks dives into the cover. Oh, but in comes Madden. Мрава, ма тия сузите направо им влизат на разправи. Да. Виж как се влиза на сайта, да разправи направо. Бал майката стекови узеч. Емката не може да се пребори с това нещо. Това рунд замина. Аре, Симпъл реши, че трябва да излиза като мъж. Иди да видиш, ще направи Симпъл. Гледай. Виж ги изкарат вече. Тева извадиха, бе, брат. Еми, брат. Симпъл иди да видиш, брат. Симпъл, много тъпо копеле.
То пумпал. Симпъл, много тъпо копене направо, както ти от мен да. Ха-ха, брат. Да, видели го. Бавав. Make this a 4-round game. So little action from Bit so far in this match on as Ramp is barely played by. Симпъл трябва да се буе пантофа два пъти да го удара главата, дет така прави. Бъдете продажника, брат. Ама платим да продадем то някак. Знаят, че нямат пари, искат да ги вземат, ама... Смолкови работи, екзекют отвънка. Половин екзекют, то смолк гараж нямаш. Мрава, Симпъл. Този ги чака долу. Това брат му на Бомбича. На Бомбича, да. Между другото, то се направи същата глава, брат. Как така, брат? Това е злия близнак е работа. Браво, това цъка да е главирата. Браво. Те такива глави направо на разправи. Чат, то зверно е направил същата глава като това. Его дават го Бомбича са. Абсолютно същия. Брат му припадна някак. Hades in Big Garage, I mean, they felt like the map was theirs. It suddenly felt like the entire setup for Mance was obvious to Na'Vi. Not worried about anybody inside of heaven, not worried about a mini player. Аз ти си мърдал пъти там, бе. Застани на едно място и не дей мърда заеби. Те няма ги търсят. Те уния нямат пари къде Няма ще. ги търсят. And Snappy made the executive choice to sit on the ramp, of course. Oftentimes when you see somebody take your first few bullets, you shoot. If you get a kill, great. If not... Да, бе, Кароле, как е? Че он е направо не са бара, бе. Той пича с две путки на пейката. Не да търсите него. Ма брат му е, сега ще видите брат му, той не се издържа. Ей, къде е? Брат му, брат, аз казвам, това е брат. Сега е стига. Това е някакъв много зъл близнак него. Сложи тапче, сложи братче. Ти хакне един шамар. Ама виж кой глава му раздаде, тук и после тук, а? На Дуча, Дуча. Дуча, брат му на... То не вари, двамата братя се стрелят. Верно, прав си. Комплекс, виж какво става. Ето обузис. Ето обузис. А плакатора просто го направили, ама... Нормално. Напред си така горе. Така ли да направим, хора? Представяш се верно на събрати? Не. Не се го представям. Ще го представям, ама... Просто са идентични мусуни такива. Да. И двамата са свинки. Във фитнеса не ходят. Трябва ми препоръка за ергономичен стол до 400 лева. Георги, благодаря за донечето. Ергономичен стол до 400 лева. По-скоро геймърско ли какво? Че за 400 лева... Има кугари между другото по 400 лева и изглеждат много файн. По национално си ми нищо чудно, да, нищо чудно да си. Знаеш го, Пет, както не погледна примерно, че има долу логото на отбора, да. И си мислиш, че е Бомбич. Нобелов щер. Нобелов са по 700-800 лева, брат, те са скъпи. Не са лоши, ама... За 400 лева са кугарите. Даже имаш промо фар да се трябва да ги разгледа. Това ме е препоръката, кугар да се вземеш прямо. Или от нитротата, които са те пак са на същи пари. Това е смолк много добър тук.
what their intention was. It doesn't mean that ENCE can stop it. И обаче искат да играят за голяма наща. Тук нямат време. Това знаят ли го? Да. Аре, че няма време. За какво слагаш там, бе, GPL? Той е добре, че не го оцели. Ма за... Бумбич! Що не уби понт? Защото се опита, брат, даде му един дезерт, ама той нещо се паникьоса. Ама той за какво въобще плантва там, брат? Има 6 секунди да се на сейфти от мейна, брат. Те убият 3 човека от мен, то отива за хеван да я слага. А неговия мейна, брат, смисъл до вен, то няма лойка. Гледай къде е... Право. Ма няма, те им спикват нюкто. Найс так. Кой ще отиде там, ме хора? Кой чакате? Да продава кукурус ли, хора? Може да продава кукурус там. Не се знае. Мерси съпчето, Реси. Жив и здрав, братан. Спрял съм звука на алертите, че ще ми канти глата, ама гледам. Мале. Мале, Симпъл, какво става, бе? Яде кофе. Браво, бомбич. Охо, Спинк се направо, виж какво ги прави. Ние гледаме, галски майор. Бягай, мустак. А после дрямка, брат. После дрямка, че нямам сили вече. Ти ядеш джунери, брат, ама... Съм на 4 яйца. At the European RMR. Outside of that, 14 wins, have given up double-digit rounds 3 times in the last 7 or 8. Very clean stuff. I mean, they've taken down Heroic, they've taken down Nip. Искаш да статуираш бомбич на гради, значи бая трябва да ги тренираш. Не може да се събере голямата му глава. Защо с два вида слушалки? Те ли? И нито са шумофоните, те оттап че слушат. Предполагам. Нещо изтървах това финал ли е? Не е полуфинал. Финал е фейс и нави, най-вероятно. Първа карта е, ама те в ENCE пикват нюка парата. Втората карта е дъст да е пик на нави, те там ще едат бойки. Това казвам, че за мен е да ядам финал без топ 3. Да, шумофони, брат, изолират саунда, брат, от публиката. Да. Еми да, те играят пред публиката, това онова, уния крещат. Уния са старавани всички там. Крещат да си бем май. Само монката може да ги бие на 216. Ами да, монката го няма. Everybody else from Navi, they're just going to wait until everybody's by this doorway. Snappy, he's going to be pinched behind. He's on the floor. The door swing. Oh, nice snap. It's in the name. One at least. Molotov thrown over towards ramp. CT starting to scramble downstairs, but you leave Simple and Perfecto in a clutch, and you can get fireworks. He waits. There's a couple delayed here from ENCE, and Simple just wants a target, give him something to shoot. Where is his next victim? Oh, he might have found that timing. Yes, he does. Nice. AK to the side of Hades' head. Perfecto deep in the corner, gives himself away. Okay. And there's a response from Madden. Does he get past the scope? Bravo. No, sir. Simple shuts it down.
don't give him enough. Спикна! That's 4v5. Беше сериозен, and сериозен, also че съм 2v3 спикна. at the Ах end. да те баба. Бузи Snappy тия. slowly get downstairs, and Snappy puts himself in a position to make me multi-frag, right, to kill someone as soon as they open the door, and it's an incredibly hard shot to do so. Clean to start things off, but the trades are perfect. I mean, Na'Vi surround the perimeter. They take both decon and control. They open the doors at the exact same time. There was no real way for him to multi. Oh man, look at this act of desperation, forcing in with everything they can afford. Ends a single rifle, and they put it into the hands of the hero who got him here. Spinks, what can you do? This map has been Колко like, покуца Leonardo спознат. DiCaprio versus a bear so far. Ама, Gutting loss for Ents. Simple hunts the head and finds it. Snappy, he does good damage, but again, it's the weapons that are going to make the difference in this one. Diho's trying to chase outside. Electronic ready for it. 5 versus 16-7. close out nuke to take Приключиха. away the challenge of Ents. Oh, and as good as Ziha has been, the kill matrix starting to lean now towards Electronic, who's been his nemesis. His mirror fight outside. Oh, Waits with Simple. Another player walks in, and you can see as Ents just fumble and stutter their way into each of these kills. Slowly but surely, Na'Vi lock in 16, and on the cusp of this A site, it is Spinks and Madden, or map 1 win to Na'Vi. Bit on the doorway, finds that rifle. Madden able to help, and as he falls GG. down, he's gonna get a chance. Oh, the player talks, they wait perfectly for the mini frag, and then everybody comes at them. Na'Vi with an easy first win. Okay, that doesn't get much scarier than that. I read off the statistics all map. That's an unbelievable performance from Na'Vi, taking down 2 teams, the best teams in the world, on Nuke, here in playoffs, in front of a crowd. Despite what happens in the group stage before this, any other time, бомбича шоко на една страна, мой мили. reminded you of that already. Ents are a contender. Бомбича кой на една страна, мой да види. Who cares about his playoffs? That's where the diamonds shine, and so far, Na'Vi Вкарва бърз въглехидрат, 1-2-3 торти, разреши и почва. how do Ents shake Кай that са, bubble? отида за едно дюнерче, брат. Losing a map, Кай pushing са, this one into the 6 close секунда. series, that's where they can recover, but this is such a Малко излизаше оттам от това. There's a massive question mark. От въртичката, дето е, не, малко на една страна. Earlier, and I feel like maybe that Ама, raised бе, the по такова ли го правят? But now they have Човек е голям, не му. and somehow find a way Иначе back захапва into the леко series вратата, or else така Na'Vi пантите и will затова. Няма, на една страна малко глътни корема и тръгваме. Nerves on Nuke, no more for Na'Vi, not against Heroic and not against Ents either. Тоест откъде изкараха вече? От От ворот, от танките излекат. Na'Vi just completely came online. Той не знае, Every брат. single member we may have had question marks around in terms of Boomage, in terms of Simple, they were here today. That is a very, very scary looking Na'Vi we just saw here in Oh, Nuke. very Right? 2 tall. days in a row, they bring out Това the не мога Nuke да against търпа Heroic даже. yesterday on the third deciding map today against Ents, where they pick it into Na'Vi. Е, то ти играеш CS, сума ти е време, чат. Да, ама не мога да търпа даже. Сума ти е време да се опитваш това нещо да направи. Обаче ламера си е Това се ламер. опитваше 4 пъти. Виж какво става. Брат срещу брата е работа. Ама виж, другия брат е по-силен. Кой е той? Пимс ли? Как беше, бе? Нещо такова. Кой бе, дучета ли? Не, не. Пимпа, да, пимпа. Пимпа, да. Тъпо магари ламер. Супер слаб. Супер слаб ламер. Не става за нищо. Той се го знае, той затова е ретайрът там. Къде ще го взем да играе човека на светлинни години? Simple пак не може да ги износ 28 бомби. И бомбича не е зле. 24 бомби си 24. Кога го гледахме мейджора, бе, чат? Миналата година беше, ама кога беше? Миналата година. Не помня кога гледахме мейджора последно. Не е мръднал. Септември, октомври, нещо такова. 24. 24-11. Но то не е мръднал то. Не е мръднал. Напусна го жена му и чека само була торти.
Не мръдна на това. О, се разгърмехте, ще ви иба путката Ленина аз на вас. Аман. На бомбата единствен чак ще му дойде добре. Да идва да забавлява, ако го прави. Му ударя един тупаник ли го прави. Да се заема аз, Ей сега, брат. Аз ако го видя в Слънчак, ще му ударя един тупаник. Със сигурност. There was a little bit of a mental break in terms of ends. We saw a 2v4 being pulled off by the Navi players. Early pick coming out from Simple. Ents, though, they're able to recover this situation. D-Haw was able to get the better of Simple with some nice positioning, some nice movement to get up there. Spinx even gets this entry onto ramp, and you're thinking, all right, Ents are putting this one together. This is the mid-round I was talking about. 4-on-2. Да, между другото, ако бях кош на Нави, няма какво да стане, брат. 2 часа в залата преди да седем да игра Магарито Краста. Ма няма как, той ще е 5 кила. Той ще пада, ще става там, кръвно мръвно. Боми, че го карам бабите в залата и ще се откаже от мен държавен бести. Да, наистина не знам коя е. Бузата е уникална. Направо с нищо не си хори. Обаче, имам чувство, че ще го направят турнири, че вече ще гледат да ги правят супер интермишън такива. Самите професионални играчи почна да се легаят до някаква степен. Той преди се легаеха на камерите, както прави Simple. Приори Пашая го е правил и Тас. Основно те, нали? Дори и Тос. Снак са голямата глава и той. Ама... Мисля, че и това ще почне, ще го виждаме и в CS-а. Но се правят малко на шутови на камерата. С Фиент, Фиент ги няма вече. Пашата спря с CS. Пашата отиде ММА, бе. Човека отиде Макс Файтови работи да се занимава в Полша. Човека смени рязко направо от Counter-Strike на тупаници се фирала. Гледам му там в социал медията. Но CS на ММА. Майтап да няма. Не идва да го изшипя. Знаете ли каква фиданка е станал? За хората от вас, които не са гледали фрак екзекютор от 1.6 примерно, няма как да го знаят Пашата. Той тогава беше едно бури. Сега ако го видите е чудо. Да, мисълта ми е друга. Става просто, че сега му гледам формата и че учи в ММА, примерно. Като бяха фрак екзекютор там с него и компания. Трябва червеното да дойде във вас, Теодоре. Айде, брат. Не им твърдо карта. Имам чувство, че CS може да се превърне в тип футбол, където някакви известни такива играчи, пример давам с Пашата, примерно. Той е известен, нали, CSGO играч. И ще ги привличат в някакви NA лиги и така нататък. Само, че това нещо не се развива. Не е както, примерно, в League of Legends. Те там си имат някакви лиги. Дори вчера ли оне лето чух за Испания и Италия има си и такива лиги по League of Legends, за да се играе в тях. А те за какво става просто? Един вид спорт.
първенства и така нататък. Аз говорих за съвсем друг образ. Говорих ви за ония тестостеронов женски. Не знам кое е това нещо, не мога го определя направо. Онова махаки. Тя ако се забуди до тебе, наистина трябва да е тупаница. Няма как. Да, няма нищо общо с това, дед викавам аз. То си личи, че тая е най-тежкото, което е дигала е... Разбирате ма. Михаро ли, ари бе? Какво се възвърташ? Те ще ги губят накрая. Кое море? Мале, аз съм човек, се иши. Де си сериал? Докато почне втората карта. Ой, балят. Докато почне втората карта. Мале. Пак галски ли е, бе? Май не. Ама е той. Чудо. Оле, братя. Няма Теодор. Няма да занимава с такива глупости, моля те се. Благодаря ти за което. Ти ако не дей бе кама. Тая куца е разлика, не мога да разбера. Ей, коза. Та си я знаеме, кадравелка. Яша, брада. Да. Трябва да се направи едно протинче.
Да, хубавичка, да. Тази е добре. It was just you, Nico. He's incredibly loud, this one. And who are you guys supporting tonight? I think any team is incredibly lucky to have these fans. So I have a feeling Vitality with this support is going to be making it to the stage next time round. Merci! Oh, those Golden Hornets. You know, we're even going to forgive them for... I know you sent out a tweet that you were angry that they were... I wasn't angry. I said I got it. They weren't loud enough. They weren't loud enough. I didn't hear them. Yeah. What? Oh my god, don't say that. In any case, awesome that they're here. I do feel a bit bad. Come on, some people have to be supporting Ents because they need it right now. They are on the brink of elimination after what has been a beautiful major for them, but now they really do have to show if there is another level to this Ents right now. They're going on to Dust 2, which, yeah, is a comfortable map, I would say, for both, but I think we are going off tape of when they played before, and I feel like for Navi specifically, they have turned a page coming into this next one. It's interesting to see Dust 2 in this matchup, to be completely honest. It's interesting to see Navi pulling it out because we haven't seen them play it at this tournament. So it will be the first time you see Navi take on the server on Dust 2, if I'm not mistaken here. Going up against a team like Ents, they've had a couple of shaky results. They lost to G2, they beat Bad News Eagles, so they had a bit of playground on the map, which means two things. If you're Navi right now, you are going in with a decent amount of information as to how Ents is playing. Vice versa, if you're Ents, you have no idea what Navi have prepped for Dust 2 coming into this tournament. Exactly what Pimp just said there. The fact is that this pick coming out from Navi is a surprise pick in some senses. Yeah. You would have thought if you were Ents that Navi were going to come into this veto picking maybe Ancient as they did yesterday, maybe Mimp. both of those indicated by win rate that they would be acceptable. But the last time that Navi played this match, they lost it. This map, that is. They lost it to FaZe in the quarterfinals of ESL Pro League. And when you see a team that lost a map, moved away from it, if you're Ents, you're not going to expect them to pull this out in the semifinals of a major, but that is how much Navi trust themselves in that they can pull together a plan on the fly. Yeah, and all theory crafting aside, right, it is a map in which you have to hit your shots and in which usually the team that is more confident in that regard will do well. And I think that kind of speaks for how Navi has entered this arena today. Yeah, there's a lot of good job. Simple being one of them, of course, coming alive, having one of those simple-esque performances on Nuke right here. Specifically on Dust 2, we've seen in history, we've seen it the last 3 months, that is his home ground, that is his playground. If you are an AWP player, you have all the freedom in the world to move around, roam around, and do whatever the hell you want with the AWP. And a guy who can do that to a very high level is Simple. He's averaging a rating of 1.42. Те на мейджора пият, бе, да. So if you're Hades right now, and you just pulled off a 0.39 rating on Dust 2, and you're going up against Simple with the AWP on Dust 2, you are in deep trouble. It is the biggest mismatch in the server, the op diff. That is where Navi clearly are the favorites, and that is where Hades will have to perform well above and beyond anything we have seen from him. Even his good performances it'll be a test for him. Even if he pulls out a life game, that will be a test for him, because Simple is simply, as Наводка. one of the best, if not the best opper on this map, period. We saw a beautiful display on Dust 2 a little bit earlier in Брат, бих ги посъветвал да ударя 2 протина, ама не бих дал от моя. Светлив човек съм в това отношение. Не се удара хапчета. Съм цървал трета гуха си. Айде. Какво съм? Цървал трета степен, айде. Я ще ми ходя тук. Какво става ти си там? Това с малки хуйове не ям, айде. Знаеш кое е по-тъжно, че пак ги ядеше, да има, майко. Направо какво каза и ти. Що така правиш, Мартине? Много тъжно, много тъжно. Съм си купил къщичка, това онова. Аре. Количка си поддържам, бензина си плащам и бида, то да не мислиш, то да не може само жените, а? Викаш, баба майка, тако като газа ти е кратер, да. И бида? Ти се знаеш, човек. Аз... Хубав човек си. И аз ям. Поедеш?
Моля, преди малко мусака са спагети. Кароле, То... Не мога да го разбера този човек, честно ти кажа. като слушам така, скоро се търкаляш по улиците. На тава мусака и ни спагети. В 10:30-11. Аз този човек не мога да го разбера, честно ти кажа. Пълнени чушки. И това след малко ще извади, спокойно, не се пресняй, драгане. Чакай. До 12 часа има време. Winning the ever-elusive major. That's what it's all about. Number 2 and number 3 going head-to-head on Dust 2 of all maps. Classic. Dust 2 as old as time itself. Така скача бит. CT is fully armored. Almost as old as Jax. Almost. He's out there somewhere. The Eternal. Navi with the util. Са правят баница. Smoke double flash, and it was massive impact from Boomich on that last map. What a performance from him. Perfect. Turn. He doesn't give a damn. Spinks gets shut down inside of the doorway, opening kill the way of Navi, but there is a ton of damage here versus the T side as well. Yeah, one of the rounds where it sometimes matters less, you know, with the headshots coming in, but oh, the headshots are coming. Instant delivery there from Snappy, and he's been so good on these CT pistols. Shots in from Madden, he deals with that threat in simple, and now... Мен те е швепс. Не ти е лошо, не ти е лошо. Right there towards doors. Ents will draw first blood. Yeah, and they have been struggling on their Dust 2 pistols, 25% in the last 5 maps. Всичко живо с Logitech. So that could be something that dictates this game. Both these teams have some interesting... Много ме радва розовия Logitech, честно е чат. Много е мазен. А? Брат, опрей се, че не те чувам. Микрофон е работа. То не ме чуже. Дето знам, бе. Мармориш ми, то заглъхнал. Ми е баса му майката. Да, чули ме? Да. Розовата е яка, да. Е, тая, която е брандирана на League of Legends също не е лоша. Изглежда доста готово. Мисля, защото ясно е черно и бяло. Това е ясно, чат, смисъл. Имайте предвид, че тя е basic, тя няма... Дори няма RGB, примерно. Ама... Тогава ще има нов CS. Ма да чекаш. То те първа чакаме Source Engine. Now they've got that bomb and they've swarmed all around him, but Simple just minimizes himself. I mean, they literally cannot know he's here. First shot's missed, scouts out. 4 CTs peeking him at the same time. Cohesion from Ents is fantastic. And they will convert as well, so this is as good of a start as you could ask for. Не, сега на бая ги почва. Two clean ones coming back from a 4v5 in the pistols. Ents seem to do very consistently. Аз само казах на Драго, че според мен матч ще е тежък, няма да е 2-0, ама пик на Нави, очаквам да се разиграят. Ето да направят първи байт, още пай няма. Охо, то се приключи курс. Агресивно играят. Поми да ги държат късо. Not wanting to give away more than they already have. Bit will grab the MP9 though, and with it, he finds the better of Diha. Байто гада е карала. Той е карала спада по някакви такива 56 годишни деца, приключили курса. Ама то няма лошо, всеки си има предпочитания. Важното е дупка или да влиза нещо. Какво стана с този телефон? 30% батерия. Бързо пада. По-малко в Twitter, в това в Tinder. Там ли съм много в Инстаграма? Ясно.
На 45 кг бан, каза Равит. Говорим за Инстаграм, не виж какво става. Yes, absolutely perfect positioning there from Snappy. If it comes to a long play, you might not want to be stuck over a goose, not without hit control, but in that situation coming up, Cat, you've got such a favorable fight, placed a multi-frag. And one of those positions that's so tucked in, nowhere to fall back, but still is the perfect spot to be in. Sometimes even if you're spotted. No utility there for Na'Vi to get him out of that spot. Hell, they don't even expect him at all. Аз парам да 16-17 пъши по-малки. Looking for a statement from Hades. Еми, да, що не. Дебати си, да. Такова мастия си дневна. We didn't even get to see what Ents could do on CG's side of Nuke. A couple lost rounds and it was over. Може да пусне някой. No close contact bit. He's fine. Да, най-вероятно. Рибата така ли е? Някакви делфини ме отключва, виж какъв делфини. Цак. Някакви делфини от Twitch хайп треновите. Виж какъв делфин ме отключва. И някакви котянца. Ако не може да правим музика малка за теб. Вече не съм доволен от всякакъв акаунт. Просто по-добре да не ми прави никаква музика. Да, имам котянца, имам, виж, имам две котянца. He locks down those two kills in mid. Bit tries to get himself onto that A site. Flash comes in from long. Frag follows suit. Snappy giving away his position, but with those utilities. Неща му скиралси. Back to the 3v3. Simple offers something. 10 seconds. И аз си правим место, бе. Браво, бе. Бита ги вади, бе. Ооо, човека надале, бе. Човека надале, бе. Сега за какво закрихте гледката, бе? Махни го това, бе. Дай да ги видя тия двете проститутки. Стига така проститутка работа. Излезна. Толкова беше с Спинкс. Найс. И ако им правите ръжби, open up. Yeah, that's a round-winning trade. The bomb is still... Yeah, No, he got past that off. They don't know about it. This is ridiculous. I mean, in this position, it's going to be heard. What the hell? Now he's just back in a regular spot. Те са за голямо ли, бе? Just ran through long doors, down mid, and through to the CT side, and never got spotted in the process. Oh my god. Electronic stays perched on top of the catwalk, gets the better of him, and will leave the IGL of Ents in the 1v3 clutch. Bomb down long, that open route offered by Madden's push. Теодоре, стига, бе, пич. He get no contact from long doors to CT spawn. I think right there, Madden had the opportunity to look for a bit more. As soon as he crosses back through the doors, he's no longer in an unexpectable position. Every T is looking forward to that half of the map. So as cool as it was that he was able to run through without getting spotted, it was maybe the only advantage there. Това нещо смешно няма. Казвам ти да спреш, продължаваш. Идеме да бръкнем през мониторите в душа. Принципно. Е, така, мати. Да си знаеш, брат. Think about this shit. Але, добре. Магар е крастово, магар е крастово. Много е важно да се знае, че е магар е крастово. Да, това е много важно, магар е крастово. Obvious. To seal up round number 6. 5 moving into 6, I should say. Трябва да се знае. The Simple's just thinking about his nails at this point. He knows he has his map locked up.
Благодаря за полезната информация, сега мога да се легна спокойно вече. Кароле. Сега, Кароле. То направо, честно. Който си не издържа вече. Коя ще си намериш ти, бе, моето момче? Коя ще изхрани тебе? Тя за теб трябва год 24/7, брат. Горна Рамзи си вземи у вас по-хубаво. Утре ще ме гледаш като Симпъл. С бузи или става просто скила, защото, нали? Скила, ясно. Добре. Ще се радвам, няма нищо лошо, смисъл. Мисля да мачкам. Много, да, съвсем къпът. Много на банкети, не се е спирал. Ще взимам бомби, ще си делим тортата. Вие може се запукате за тази торта и да я пишат по вестници. Охо. Я май приключки е стапкарт. О, мамо. Теодор е списал, бе. Ще си ги тръсят. Он е слаб топти. Едно-две женски видях в залата, между другото и мъжете не са около тях да ги налазят. Смисъл. Видяте ли как седат през две седалки има някой за тях? Отлъчени са от CSGO турнира. Оле, мисля смолка ли? Не са приети в обществото на CSGO. Отлъчени са. Но са там. Но са там обаче. Там са, но... Не няма иначе вече съм. Ти му кука. Личиш ще се букук да я, майко. Така ти е хубаво. Вече съм я завел в кенефите да свършиме работата и да се върна си гледам CS. Да, един до место. Един циф. Да, бе, ти кожи мислиш. Да, един циф там да оправим човек. Трябва да изчисти малко. Няма как брат. Should be easy from Snappy, but he has to go for that reload. Oh, he's playing with grenades, and Boomich gonna follow suit through those doors. Madden looks to take up the helm, gets the first and second, sprays them down on long, and now Bit will be Бит ги вади, бе. Вади. Брата на Бумбич убива. Madden has been quietly reliable as hell, stopping a mid B. Кароле, тебе те нещем в кенефа, да знаеш. Много ще ми сериш, много ще ми пърдиш. Та няма мога смогне да чисти от тебе. Но не, ще идея, ще тропа едно време. Виж как баунса смолка, бе, чат. Тагна го, бе. Тагна го. CTs don't want to challenge us that often with the opposite. We can see from Hades. He's trying to crush him in the defaults. He's actually taking some risks. Виж Симпъл как те бейтва. Оп! Айде, види ли как те бейтва Симпъл, а? Ма той Хари за кого челенджва така, то мале. За кого са въобще са просто. Колко тъпи опори трябва да се да забейтваш, така с Симпъл. Бомбич, бомбич. Бомбич, по-сериозно бомбич. Скак убива никой на никой. They're all over this point inside the window. Bomb gets dropped in the end of tunnels. We still have another nearby just in those doors as Spinx. Smoke comes down as Bit takes cover. That's trying to tuck himself in so that Spinx can't spam away. Къде гледаш шатеба в електрониката? Той една работа има да фане то. Софтуера не му Бати глупавия въркър. Аре, извадете ги.
О, те са сейф. Браво, бе. Браво. Аре, кри, няма време. Кри, мама ти да еба. Браво, вземи снайпера. Кароле, тази информация беше напълно излишна. Благодаря ти. Повече не споделяй такива неща. Наистина благодаря ти. Искам да си легна и да се наспъра, защото не искам никакви кошмари. Да, брат. Са някаква граница, няма ли това нещо? Честка се замисли. Все някаква граница трябва да имаш ти. Симпъл, виж как ги тагва направо. Ония тя го челенджва той, ох, мама. Кредеца, аре бе, къде ходиш бе? Кредеца на праско и на ягоди на всичко. Аре, къде са ми слушалките, че ми се разглобиха моите? Мартинес, какво става, бе? Добър вечер, момчета, и трябва да насложиш една запитайка и Харал. Ти още се колебая за него. Северчока не ме е возенето. Почко, здравей. Звънал ли си, за да имаш возене? Не си звънал. Валчер му да няма човек. Презвани му. Да, човека идва 6 пъти в България, се връща и един път не пише. И после вика къде ми е возенето. Там си останал. Виж тази ножката. Ах, мамината златна. Хароле? Я не се подхилквай така под мустача, бе. Хароле? Коментарът ти къде е сега? Чакай, пише го коментар. Остави баклавата, мусаката и спагетите и да го измисля. Ай, ще помоля. Остави всичко дай да го измисля. На нощния влак за Бургас. В 12 без 15 от Варна. 6 са бален топ. 3 часа, брат, в Ямбол, кото интересува. Карнобат, извинявам се. Whoa, we've got the suicide run here with the cover of an HE. Hades glass cannon. He's trying to break a timing. He's trying to creep around from the side of Cat. Коментара ми, аз харесвам русежен. But Hades, I mean, this is such a tough challenge. Окей. Yeah, he corroborated the event. Лягай си, брат. Hades getting the better of Simple. Finally, Spinks in the backside. Stoic, but he just sits and waits and dies. Perfecto finds the headshot. Diho with the one. Madden's nade finds its mark, and Madden comes in with the Това не спира да ги би през смока. Perfecto, all that's left over. Another clutch attempt. Oh! Madden can sense them. The monster of Montenegro. Админ! Check his computer, admin. He is putting together the kills. He is the glue of the team right now. Figuratively and literally playing the middle of the map with this rifle, contributing both to the A site holds and B. He's been a man to trust and one to watch. And a player that has come alive in the two rifles. Със сини очи, после трябва да ходиш на врачка. Ясно. Добре. То пак му идиш на врачка и да не е със сини очи. То... Батал... Много. Spinks is still going to be absent, and it's great to see Madden up there with Diha. You know, Maniac did a really good job every single match of just consistency from Diha, this next level from him. He doesn't have the highest highs compared to Spinks, but damn it, if he's not there every time. Absolutely. He needs a right-hand man, and right now the man is Madden. My favorite story about Ents is the fact that their floor is so insanely high. You know, if you want to talk about Madden, he could probably be a star player on another roster. There are just players right now that are above him, but only good things to say.
Snappy. Oh, under pressure. Boomich, quick trade. Oh, wow. They set up in a position to actually come through with a B-split to come fast, and Spinks is up here with the op. Looking to shut down the cat play. Perfecto's there. He gets the better of Spinks. Ма рефрагни го е, Симпале, бе. Рефрагни го е. Куче. Куче. And the bomb in the hands of Simple needs to cross. Yeah, they've seen this. This will force Шапката activity out of the просто. keys, right? They aren't in a position to What's Simple up to? put it Бах ти тъпто куче. Рефрагни го, ще теба номерата селски, албански. Перфекто, аре моето момче. Не си го губил. Ах ти. Ах ти, лалугер. Симпал, аре, изкара един рунд, бе. Изкара един рунд. Ах, мама. Симпал, аре моето момче. Вярвам в теб. О, майка ти да е, бе. 3 пъти. At all points in the round, and that is huge actually from Spinks. If they had slowed down on the cap play, брат му е на бомбич. Не, ама Симпъл нищо не прави тази карта. Заслужава пантол в Муцума. Остава неговите да умират, те за него играят. Това гнида, бе, човек, това гнида. A poor nuke where we haven't seen that very often from Spinks. And a rough start to Dust 2, but not the worst. Faster fight set for long. Excellent flashbangs. Tech 9, tons of damage. Perfecto hits that headshot, and Madden falls back on 12 health. Okay, they actually have just seen 3 at long, and it looks like they're running. А това с как е, брат ми? Да вярваш за него, нали за мене? What did you say, my friend? I don't understand. Не, ма те играят за него. Разширява той да рефрагни това. Никакъв го няма. Перфекто му оправя проблемите. Но Перфекто е с 11 бомби. Вече. На 11 рун. Той всеки рун убива. Браво. Браво, ето разигра се. Трябва ли да те храня, бе, бузлял? Трябва ли да ти сипвам всеки път ти да правиш нещо в тази игра? Вземи оръжието сега, виж колко куче си на нея. Да, ма няма армор, ма. Закони. То рунт има вадене между. Аре бе! Ах ти! Вой! Човека поскача направо и целва. Как е монитора? Да, няма смолки, не си сигурен, ще ти ба майката просто. Нави финал да направят дубъл. Да бе, евентуално те Нави си на финал. Смисъл. Не съм очаквал нещо. Да, финал ще е интересен срещу Фейс. With him and Bit, even though Spinks is jumping up and shooting Simple on the site, Bit knows that he has to activate as soon as Simple takes contact. Spinks is exposed when he doesn't realize it, and it looks so easy. Кой мисля ще спечели мейджора? Да ти кажа, Фейс, Нави 50-50 е там. Ама Нави са във форма, не ми играят. Всичко зависи от Simple. Дали ще направи нещо на финала. Матч с матч, нали, отбор с отбор, няма как да се сравняват нещата. Всичко са индивидуално, всеки матч е различен и така. Срещу Фейс ще играят по-различно, не се знае кои карти ще избират, как ще ги контрират, така че... Там е друго, там е друго. Да ви кажа често зависи, ако Simple, нали ви казвам. Си е фанал момента, ще ги направят бързо на Фейс. Играят бе, играят, какво да ви кажа, играят. И бомбича стреля, и електроника и той е адекватен, и Пит стреля момчето, перфекто. Просто целият им отбор стреля. Просто Simple, ако стреля малко по-добре, игра играта малко по-добре с снайпера, ще е много изи финала. Ако той е кръгла 0, тогава финала ще е тежък. Ама играй имуната краста. Играем се играта.
two-man disadvantage on top of a rough start. Oh, Кароле, нищо брат. at the very least that's bomb. So things do have to. Не, отбора не зависи от Simple, не. Ако отбора зависи от Simple, ще да е като Liquid едно време. Пълна трагедия ще играят за Simple, нищо няма правят. Не става, не е ония CS, който беше. Всеки трябва да прави нещо. Освен, че си имаш роли, разпределение и така нататък, с тактика за смолкови игра. Кога да е това? Трябва и да убиваш. Не е достатъчно само да идеш да фърлиш 5 бомби. Да убиваш. Не е ония CS, разберете. Няма общо. И петимата играят от там, разберете, че и петимата убиват. Да, сега някой убива малко повече, нали, ама окей. Вижте, електроника влиза с убийство. Бомбича прави кил в момента. Перфекто и то убива. Всеки убива, разберете. Тоест направо изпил 2 бири и с таблета ми седат. Бе. О, направо ще бръкна през монитора, ще ги удуша тия. Тия пастърви да не ги срещам никъде по мапа. Добре, че се е BPL-чето. Топ. Finally, someone doesn't get killed on the cross, even though they continue peeking him. With USPs of all things. Yeah, are they just feeding him? Is the wonder. Магарет кръсте. Но и G2 по принцип са доста добри, като гледам тяхната игра. Ами те са добре, ама къде са? Сега добре, сега. Той Драго де това ми вика вчера, нали се лафихме. И G2. Викам бе, те са добре, нали, ама къде са? Няма ги на плейофите. Ти можеш да си добър онлайна там и нали, биеш. Обаче стигаш до мейджора и то отпадаш, човек, смисъл. Може да си най-големия бот, както направиха изненада на миналия мейджор Копенхаген. Не вярва в тия хора, че въобще ще направят нещо. И прокараха плейофите, разбирате ли. И сега пак. В смисъл. Че важното е на такива турнири като мейджора да се представиш адекватно и да минеш плейофите поне. Ти пак ще отпаднеш при на плейофите, да кажем, нали, примерно. Ама не говорим да стигаш в полуфинал или финал. На плейофите да може да стигнеш това. Това е важно. Може би ако имаш и лоуър брак, ще да е по-интересно. С сифона и жабката и другите отрепки там, да. So, the fuck, man. Буквално е what the fuck, разбирате. Smoke on the doorway, but look at the attention that's being given to middle as opposed to this A site. Remember Hades, he was tagged at the start, that omnipresence from Simple felt, and Hades doesn't even have his trusty op to try and hold this off. 4 members of Navi looking for the headshot on that ramp. Те ги натиснаха и утре финал. Не, очаквах да се вземат картата. Това е Нави все пак. Избират карта, се взимат. Аз не знам мен защо са избрали нюк, те там бяха смазани пак. 16-8-9 ли колко паднаха. В смисъл. Избираш нюк, Нави на нюк. Нави на нюк играят. И им дава шанс, те си избират писта и избират дъст, двете размазвате на нея смисъл. Дъста е 50-50, но вие какво става, гледайте какво става. Така ми хареса бомбича да ги мачка. Фюрия. На Фюрия плейофите. Про лигата. Това е онлайн. На онлайна всеки може да бие всеки. На никой нищо не му пука. Ако става въпрос за онлайна пак. Не съм следял наистина скоро. Пълна мистерия от месеца наред съм следял нищо. На онлайна винаги всеки може да бие другия. Това е онлайн. Важно е да седнеш на майора. На лана и да спечелиш турнира, това е важно. Онлайна... Много хора въобще не си дават зор от протата, защото... Момиче, да, почка. Или си дават зор на онлайна. Ако не им е важен евента, примерно, или са готвят за някой друг, те трудят.
Аре, Харес. Можеш, Харес, можеш, Харес. Карл. Кароле, може да ме биш ти, това няма никакъв проблем. Ще си изключа монитора и ще спра мишката. Ще си изкарам двете очи, няма проблем. Събира ги електроника по тирам. Каква гавра е, тия дуал баречи са топна. Ако Лос Рейндж ги фащаше направо. Изпарител. Импо, иде, взема си едно кюче и се прибира. Кароле, искам утре да ме зарадваш с една снимка да ми пратиш в Инстаграма, да си взел бира, цаца и картофи с сирене. Ето нещо хубаво. Къде езика тяло? Стоилов, как е, братко? Не момента вида. Теодора, ти с твоите каньон мишка за 35 лева и подложка за 12 лева и с 0,55 сенс. Направо можеш от контрол панела да премахнеш контрастрайка и да ни вземаш слот в сървъра. Слагай да драви. Примерно. Какво няма как на цаца, брат. Вземеш от Лидъл, половинка, яре. Да, от Лидъл ще си взимам цаца. И аз се пакай. То няма да я вземеш, брат. Те, Харале, къде си, бе? Харале си ще се оправи. Да оправи, кой знам кое село е там Пловдив. Все ще намерят некъде. Ти се радваш за 35 лева, ще може да се завършиш тази мишка по какъвто и да е начин. Браво. Браво. Симпъл не иска да им дава въобще да плантват бомба, но то така се прави. На тази инфлация в момента Асасене, да. Мишката горе-долу струва 3 кафета и 3 фреша. Да, толкова. Толкова. Са парабара с подложката, да. И касовия бон. Хартията, която се изхабили. Така е, Стив. And the trust in his teammates might not be there at this moment. Like you mentioned, there are players that need to be alive that just aren't. The fearsome trades, the 2Ks in positions where they're caught out, we're not seeing that right now. All those are leaning towards Navi. So can the tactician of Ents make up? Там съм император. Направо си император, да. Симпъл направо не иска да им даде нищо да направят. Аз да не играя, това все едно аз играя ММ. Да. Оставаш, честно. Ма то му и баха майката на този дъст по този начин. Баха му майката. Какви си тия ръшове, шефто направо. Оне ти пристига баз да 10 секунди да поздравява направо. Букет си тя е бомбони и кафете мъкне даже. Него Симпъл се изтичва направо. Трябва да стабилен реворк на дъста. Той път се върна, човека. Какво да прави това? О, видя го. Ей, ще усещаме. Нормално. Ти удари ми един шамар да видиш как една петица ще видиш ти пред очите. Доста често супа след. Супа след е добре. Но те от магията му да се вземеш, реално. Това е студентска супа, бе. Не ги разбирам аз тия супи. Аз супа по принцип при живота си 2 часа съм ял деца. Аз никога не ям. Не мога, аз такова нещо. Аз супата направо докато ти е погъл на брат и усещам как една, а и за една ме пикая, защото пайда няма. Но стай това нещо супа. Супата не може ми захрани зърното, брат. Не, месо заебе. Да си кажа на думата. Чебула съм всяка буква, към дай месо само. Аз проблеми нямам. Аз съм лесен, дай ми само месо, брат, и се оправим. Нямам претенции за някакви ястия да ми се правят горда на ран. Вземам мръвката да е добре, пирешки гърди, да ни щупа някой
that boost Ами, Q да was си huge. награм. Now it allows them to take over long. И на пилешко филенче съм доволен, брат. The rifles here still want some action, but now they've got to fall back on protocols. Looking to hold on to the car. Oh, this is an emergency setup, an opportunity here for ENCE. Hoping to hang on to the cover. They can't forget about their mollies, but they've only got one on Diha. Ох, нещо ми излезе на телефона и го скипнах тук да гледам инстаграма. Ех, мамо, деба. Систем нещо си апдейт. The one and done. Oh my god. But if they forget about simple, if you forget about simple, then you pay the price. Толкова беше. Two kills from behind car. Ти свърши какво си. Instinct to Spinx as he fires back. The gun goes dry, and Hades with a little more life. Electronic cuts that down, and with 25 seconds, the chiseled beast needs to find his way through CT and into this clutch. But he has been so quiet. He has been nowhere to be found on the big stage. Spinx, what can you offer? Oh, he has to trust his reads in this situation. He has no bomb. He needs the kill. He's playing simply the frag. And it's Electronic to deny it. Navi continue on. Yeah, he's fully plugged in. He's on the right frequency. Two of my favorite streamers right there. Тя не е за наяждане супата. Тя за нищо не е, брат. Тя кажи ми за какво е супата. Кажи, аз не мога да разбера за какво е тази. Знаеш кое е супа топчета, кое е хубавото, брат? Да супа топчета, бе. Ще слагам всички... Че си слагам, да, има кайма и слагам всички топчета в един пахар. Да. Това е единственото, примерно така. Телешко варено, аз също харесвам. Или супа с фиде, примерно, с пилешкото фиде. На всичко се обира цялата мръвка и тогава. Не стига глупости е чат. 200 грама соус си вземам чисто. По-хубаво супата е за ракия. Мирко не ги разбирам, ракия не пия, матко. Супа не ям. Will make him pay the entry cost, a single point of health on him. Yeah, they're at the point, and Navi are losing composure, but in a terrifying way. Мога да ям 3-4 работи всеки ден. No проблем. Аз сега и така или иначе сега съм го почнал това нещо. Това е риба, яйца и месо. Като уриза, примерно, варианти картоф, даже не ги дори. Ето риба, яйца и месо. Край. Не, те свършиха, те свършиха. Това беше с матча, утре ще гледам финал. Another tag timeout here called for ENCE, 3 of 4. Той ще да It is the optimal time to call забравих it. It's pretty much Инстаграм. a necessary thing. They don't use this, they might not be able to use all of them at this point. Окей, учил съм дейност, But учил what съм. can ENCE do? They always have the ability to play off spawns. They haven't done a set B just yet. We haven't seen too many buys or chances here. And I know right now, Snappy has to inspire confidence in his roster. Сър, паница. Не бе, говорят сега за чистото е. Чакай. Ама аз сега ще кътвам. Ама... Като дойде зимата, тогава ще се еде 2-3 дена така, ама ядене да видиш. Кот ми скимни, когато ми скимни. До тогава държим фронт. Right now, it isn't there. Right now, it's a crater. For the greater good events. It's his first time playing versus a team of this caliber with this much pressure. Oh, okay, and Hades will find a good one. A couple shots from Я Hades these скътвам. last few rounds. Show us a little sign of life, but Simple gets dropped by Колко кило е Simple? 24, брат. Still finds it. Perfecto. Да, 24 шат. Okay. And a 4 versus 2, that's a good look for ENCE. They've got a little more left in the barrel. Boomich, not anywhere near this B site, will not stop the bomb plant. Well, they've extinguished the flame. Да, те трябва да ги приключат вече, няма какво ги бавят. There is a chance, of course, for Navi to snap right back. The money is good enough. A great round, though, for Hades. Just as we call him out. He makes something happen. But it's always the question of if it's a drop in the bucket or not. It's got to be more than one at this point. They need it to happen every round now. Every round they have to do something like this. Near zero margin of error. All they did was win a default versus a team that is running up mid, right?
That is the first step. Maybe Navi don't try that again. Та усещам каране 7 час тренинг сеси. Hades powering up like Sphinx did in the first map, but Поне. it was again towards the end when it truly felt like it was too late and far too little. The idea here, it looked like called right away, was to take this out long if they got the opportunity to get that kill. A lot of trust relied on Sphinx, but the nades were just perfect for Navi. There's nothing for them to consider. Sphinx would have had to get lucky to get that kill, and now they spread out into a default. We've already got Бомбиче не знам колко убийства, now a position where they don't have a tunnels play, and we don't know if Navi have pushed it, so this will slow down ends. 12, да, 12. Това е най-зле от нас в момента, от към убийство. Again, this is Dust 2. The clock is almost always on your side. Красив космат и доста умен. Navi don't feel compelled to respond too heavily. Направо не знам какво да правят ти, бе, човека. Не знам наистина какво да правят, често ти казвам. Чеш се по главата без да му сърбил чет. Казвам ти. При 3-6 не знам, горе ще супа с една ракийка и ме добре. Не, мога да се автограф може. Of course. Тия какво става? 2 карти на по 7. Not enough mana. But when Navi are this close to the finish line, this close to grand finals in Antwerp, it is not nearly enough. Yeah, that was just a beautiful round from Navi from start to finish. I mean, and the thing was, Ents were just slowly beating themselves. They were looking desperate at the end, running through that cat smoke, not dealing with long control, peeking a little bit too early for D-Hot, and Simple being in a smart spot, nice and deep into long doors with an op in play. Колко мърч се продава, тениски на Витали Джерсата, гледайте какво става. Paramount to Navi's success. His ability to, as you mentioned, treat middle like this jungle gym. Кога са финалите? Tomorrow е финала, Шарп. Someone on the door cross. Completely innocent victim got hit almost every single round. Две игри, 28 кила, добре, момчета. And in the second, he's showing Ents what they need to do. Съм казал нищо, играят. Но тук що това коментира, преди малко е. Не, петимата от Нави играят играта, разберете. Петимата са стейбъл. Нормално. And they have to bring back 8 rounds to do it. Antwerp, Ents will need you right now if they're to do this. Тактика пуснаха, пауза. Подготвят се и мачкат се. Finds his kill versus Electronic, and now they start to come in from this B site. It's going to be Perfecto swarmed from all directions. His support not yet nearby. Oh, but Boomich and Perfecto able to get kills. A 2v2 to separate Navi from the finals. And Boomich knocking on the window. Softens himself up, give him a little bit more of a chance, but it's Boomich and Simple versus Snappy and Hades. And as that bomb slowly ticks, the sweat collects on Ents' brow. Snappy on that back plat hide. Simple seems to be honing in on him. Hades pops up, gets his kill. Be Simple. Boomich with the first one. And he just needs to... На последно, ей! Ми къде да е човека, бе? Къде да е човека, бе, Хари Потър? He believed that if there was somebody K-Sharp, he would have peeked tunnels earlier. That was the move. Snappy had such low health. Left it to that op kill again, and there is a spark. Of course, a good round from Ents. Some of that X factor. It's a simple round, and they leave the mid. Това е тази колач. There's a chance they could lose there. But what do we see? A situation where Navi start off 3A. They punish with that fast mid. Брони всичко туш. But it works out really well from Ents. Ooh, Diho blinded. When you see a round like this, Simple swinging an A1S. Yeah, look at the support. As him and Electronic are boosted up into their bomb site. No round is free versus Navi when they play like. Той сега, между другото, Уитин, ако се пусне и изчистят лора, тук само не разбрах Simple.
Бе, Симпале. Браво. Оле, леко. But it's a stall from Ents and utility out of the CT side. They're all trying to come up from their spawn. That smoke is huge. It allows them to boost. Не бе. Ти с Узи искаш да направиш някаква магия вече. Looks to deny these CTs any further footing, and sure enough, one by one they fall. Perfecto's still close. He's got a smoke. He doesn't have a kit currently. Що не шифна смок? Те ги знаят къде са, какво да шифтат, трябваш да уби. Simplicity may be the answer. Ents building brick by brick, playing slowly. Дарах, съвсем беше, той се опита. Аре, изчезва, бе, махаки. Какво си написал ти на това? And now it is a 6-round game. They perform bigger comebacks from this point. They don't have to look back on how much it took just to get here. These rounds easier and easier. Има два баяна, бе, трябва да стигнат. Аре, лека. Трябва да изчисти се мида, бе, брат. Браво, бе. Между другото имат шанс този рунд. Или ще пазят калашника. Те трябва да отидат да вземат другия май от мида. Ако се сета да ида да вземат другия калашник. Да, отиват. Да. Идеално, два калашника сейф. Еми идеално. Имате една камара хора, дет... Не е глупост. Те си имат играч в това отношение, бомбича. Те си правят тактиките на буткамповете и така нататък. Кое е как за какво. И бомбича ги управлява, примерно. Имат един ингейм лидер и по тактики се работи. Двата калашника се запазиха, идеално е. Перфекто дава снайпер, Тос му дава калашника, фул байса, взимат рунда и печелят, айде. Ето готово. Бомбичен ингейм лидер, доколкото знам. Той говори, ето, той говори. Ето готово. Два калашника запазиха. Един се устраха, тук защото трябваше да ги държат. Без да се бая, вместо това тия ще направи. Най-дебелия командира. Това да не е в футбола, най-дебелия да вара. Do the CTs, as we can see from the setup. It's not the way they wanted to start the round, but we'll see how they decide to end it. Second counter-terrorist of Navi tucks into that B site, and Ents are going to go through the procedures. Помоля, добре. Keeping tabs on Simple is a big one. Имат utility. 1, 2, 4 смолка. 4 смолка, 3 молита. 5 флаша имат. Те сега ще фърлят половината и utility. Браво. Трябваше да убие перфекто един тук. Еми, то се играе и по часовника, те се знаят. Те си мислят, че не се знаят 2 минути таймер, те знаят кой къде е. The explosiveness is there. They didn't overcommit on this play like they did earlier when they tried to split cat and long and just got opt and rifled down running through smokes. Не, перфектно трябваше да убие един да мога да спрот за ретейк. Да ги забавя по някакъв начин. На моя електроника да отиде пред малка. Защото бита уби един, ама много бързо се изтичаха там. Дали ще има трети мап? Не. Ще ги вземат 2-0, не на трети. Много рундови запаси имат, няма как. 15-1, няма как мене. This terrible sound of match point every single time they spawn in the next round.
But now they know 4-round game, and Navi are not going to be able to buy. Аз не знам коя е третата карта. Наистина не знам. Мираж, десайдер, мат Мираж. Ама не, ще ги взема. 2-0. Snappy takes up the mantle, and Bit, he's not yet inside of this bomb site. Smoke starts to go down, but Spink still able to get that first perfecto, lining him up. Ма стига с тая кола, бе, брат. Стига с тая кола, бе, брат. За втори път играйте на кола. За втори път. Що един не играе от ляво, другия от дясно? To put that much pressure on, and Navi actually set up in positions to Super that tăpu. looked like they used the appropriate grenades early on. They kept it in their mind that this could come through. They trusted in Spinks. He's delivering now up to 15 frags, not totally silent. Still only one player on the team with a positive scoreline in Madden, coming off so many important victories in duels won in the first half so long ago. Those were all puzzle pieces that are fitting into the greater picture. Няма, те няма да играят. Сейфти са. Снайпера е важен, нямат пари. And now with Ents getting that out of the way, I mean, we probably won't see that 3 times, but we know that Navi have to respect it. Ай, сега идете на малка напред също нещо. Ай, моля се. Изгубете го поредния рун. Имат пари, брат, имат пари. Симпъл е с 7 бона, дава МК са фулбай. Ама играят на кола, бе, брат. 3-4 рунда вече едно и също. И бита беше там по-перфектно. Едно и също. Играят на кола и те излизат и им разширяват, знаят къде са. Трябва да сменят спота. Да мога да върнат 2-3 убийства. Он им дава шанс за ретейк. Гледай. Бита дори е отвънка на малка. Той бит дори е отвънка. Перфекто е сам на Б. Нормално нещо е седло. Човека е бесен. Симпъл е, той изкапва добре. Има с приятелка, така е. Който си има, така става. Така, смени спота. Ето, ставало. Айде, GG. Ето, смениха спота и... GG. They tried to copy and paste it 3 rounds in a row, but Navi won't be fooled. Елементарно. Perfecto ever present. Hades in a world of hurt. The Undertaker on the other side of this door to put the cherry on top. GG. And that's it for Ents. Navi have fulfilled the prophecy that they have. Утре финала. Grand finals. 2 back-to-back finals for Navi. Утре финала. Колко часа? Този час. Трябва да го гледам. Ми хубаво е да го видим финала, да. Финала ще е интересен. То ще е най-якото нещо. We saw fantastic CS out of Ents, but of course, this is now about telling Navi's story and how Ents fit into it. It has to be. They lost on Nuke, they got trounced, man. Like, the fact that Navi were able to do that to Heroic, who beat them in the best of 3 in the group stage, and then as soon as we get on stage, Navi literally get better, not worse, in front of the crowd. Exactly. That's the scariest prospect. Ents breakthrough, new territory, new ground, but this ground belongs to Navi. That finals is where we see them attempt to take it back to back. We pass this over to Shox. Thank you so much. Amazing cast of you guys in that wonderful arena. But we get the final that we were promised. That is just the way it is. FaZe versus Navi, because Navi was too strong for Ents today.
for ENCE, unfortunately, to the limit of what they would be able to show here. And a semi-final berth is by no means a bad way to end it. Navi was just too strong. Кои щати They направили? win a match for Navi today. There's no doubt about that. You know, how they played in the tournament so far, you cannot put a finger on whatsoever. I think when they get a moment to settle down, you know, and realize what they've achieved so far in Belgium, they're going to be satisfied. They're going to be proud. But let's be completely honest right here. Tonight, they couldn't match the firepower. Бите се 1.26 рейтинг на мейджора, добре. Доста добре дошли. Navi and FaZe, I mean, they are just a tier above everybody else right now. I think Само за турнира става I въпрос. don't think there's even really any argument with that. It's interesting because we talked Какво so се many прожектираш, times брат? about how open Сърми this ти, major was баклавата и and how the мускат. possibilities were everywhere, but at the end of the day, we get a FaZe Navi final all Батигада. the same. We're gonna get some words from Navi about making it to that final with Banks on stage right now. That's right. Navi have done it once again. They are in the major final. Now, Sasha, you said yesterday Айде, you were not Саша. so happy with your individual performance. You said your team were carrying you. Today you delivered, you popped off. You put some extra hours in last night? No, just decided to spend more relaxed time, you know, and prepare. Okay, so yeah, I just decided that I need to be more focused and everything will come. Because yesterday, like, they didn't come on my side, you know, I was just doing my role. And today I did the same, but it was a bit different. Now, this was quite not an easy game against NLG, right? They're never easy, but this was a convincing victory for you guys, right? What do you think is the difference now? Because when I spoke to Blade before, he said you guys are maybe like 10-20% away from being at the major form you're in Stockholm. How are you feeling right now? What's the difference? I think first of all we had a much better map pool than yesterday, because yesterday it was Не hard мисля. maps, and since Ants not playing Inferno, it was a bit more better for us. But yeah, just we're just getting better form by every game, especially on stage and playoffs. Now, last time when it came to the major, you guys were the clear favorites. You were the Нави, number one нави. in the world. This time around, we've seen a Победителя couple of колко shaky пари events ще вземе. already this year for you guys. Бале му майката, тия Does суми it ти feel трябва да се more написа. special that you've made it this time around? Does it feel Май. like a greater effort? Yeah, Да. Първо е 500, more pressure 150, because, взимат you play 70. number one team on national TV. I mean, I missed how we missed the Половинка им, spot, добре. but they definitely play really То strong. беше and ясно. Last time they beat Играят us, много. and they have a really good individual guys, and the guys who deserve a major as well. But we'll try to take the second in a row. And how much does it mean to you to try and grab that trophy one more time? In these hard moments, it means a lot for all our team. And now you've also, right, I saw backstage, you've got the sports psychologist with you. How much of this have you been working with the lady and doing all the work you can to make sure you guys are mentally prepared and in the best shape possible for this? Oh, just every day. We're every day trying to fix our mistakes, fix our some angry moments in team, but overall, yeah, we understand that that's really, really important in our life to win trophies right now. Well, that's what we're going to see if you can do tomorrow. Simple. Thank you very much. Antwerp, one last time, make some noise for Navi! Shocks, take it away. Thank you very much, Banks. Wonderful interview with Simple once again. And Утре ще ги видим. demeanor from yesterday Точно when правят. he was markedly disappointed with the way he had played on the server, but that was not the case today. And I think specifically Утре ще ги on видим. Dust 2. Also, the guy just starts to sing songs on the stage, much more in his element, right, He Pim? seems to be very more focused. He seems to be happy. He seems to be the simple Вярвам that в you want to тях. see on the server. I'm just going to list up some numbers, and you need to listen carefully right here, because this was his performance tonight. An absolute monster of one of a kind. Plus 27, 58 kills in total, an average ADR of 113, Къде чу нас? Чу 14 нас for чуя 19 вече. opening duels, and finished with a total Не мога да rating го of написка живота. 1.76 in a major semi-final against one of the better playing teams in ENCE. Simple right here. You get the stats on your screen from the second map. Simple was an absolute unit tonight. Numbers don't mean anything to me because usually I can't follow, but what I did see on the server Maui is just beautiful moments out of Simple. We're going to get a highlight package in just a second, and you said it was one of the win conditions, ще right? взема, To ще взема. determine Той if they процент им е would be малък. able to win this major, yes or no? Мартин не е напуснал This is Discord, the така ли да symbol разбера? that Navi needs going into the grand finals. Everybody else could stand back a little bit more this time around. We didn't even
even need that great of a performance out of Electronic or even Bit to make this a convincing victory for Na'Vi. And Ents there at the end, they put up a great fight, but it was too much to withstand Simple. I mean, this guy was just nailing people through middle. Every time Ents tested him, he punished. And after a while, you gotta think for Ents, maybe we shouldn't challenge the greatest opper that has ever played CSGO. Maybe just not go mid. You want to hear another fun fact about Simple, right? We spent 2 weeks talking about how he's playing decent, but he's not on Simple's level, right? Coming into this game, he was only ranked number 13 in terms of all individual players. After tonight, he's now the highest rated player at the major. And monster performance. Колен туризъм, добре си. He's going into that level. Работа е за прилягване, чат. Going up against FaZe tomorrow. If you're brokey right now, Работа е за прилягване, че. you better squeeze your butt cheeks, man. It's gonna be tough. Работа е, че трябва да лягам, че трябва да ставам. By taking down like fantastic competitors in Heroic yesterday, in Ents today, by no means did they have kind of an easy, clear path when it comes to that final. Maui, I would like to close the book a little bit on Ents as well, as we take a look at the stats once again. And the way I'd like to phrase it is that И аз ви пожелавам, чат, лека вечер. Tomorrow again. Tomorrow again. Semi-final, they have a lot to be hopeful for when it comes to the future. In terms of where Ents can pivot from here, where they can bounce off of this performance, it is a bright future. We saw a great tournament from Spinks and Deha. They didn't have the best semi-final in particular, but the quarterfinal, they